Da se ispravi, 2 часа. Слава да бъде на името Ти, Свята Тройца, един Бог в три лица, Отец, Син и Святия Дух. Благодарим и Ти, Господи Исусе Христе, за Твоята жертва на Голгота. Благодарим и Ти за Твоята любов. Благодарим и Ти, Господи, за всичко, което даваш на Твоя народ, за Твоята благодат, за Твоя, за тая сила, за помазанието на Святия Дух, който изсипваш върху чадата си, върху църквите си, върху народа си. Благодарим и Ти, Господи, славим и Ти и Те величаеме. Молим и Ти, Отче Святи и праведни, погледни на нас през жертвата на Твоя Син и помилвай ни. Помилвай ни заради кръвта и заради жертвата на Твоя Син и благослови ни. Имаме нужда от Твоето помазание и от Твоята сила. Изпращай силата си върху нас, Господи, както си ни обещал, че последно време ще изпълваш всяка твар и всяка плът с силата на Святия Дух. Ние те молиме, Господи, сега в името на Исус, Отче Святи и праведни, изпрати Святия Дух да ръководи това събрание. Моля те, парализирай всяка дейност на магиосници, гадатели, брачки, лъже учители, лъже брати, лъже христи. Господи, парализирай дейността им. Слава да бъде на името Ти. Молим Ти, помогни ни, Душе Святи, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Имаме нужда от мъдрост, която слиза от небето. Дай ни Твоята мъдрост. Мо имаме нужда от знание, което слиза директно от престола на благодата върху Твоя народ. Господи, пази ни да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. И най-вече имаме нужда от Твоята любов, защото и любовта е дар от Бога. Помогни, Господи, да бъдат изобличани всички ония, които сеят раздори по църквите, настроения по църквите, омраза между отделните Твои чада, от отделни църкви, деноминации. Моля Те, изобличавай такива, които се промъкват и между нас и създават разцепления. Ние Те молиме, Господи, да ги разкриваш и да ги изобличаваш на време. Слава да бъде на името Ти. Благослови нашите поплът, роднини, които са в объркано състояние. Моля Те, Господи, за сестра Мария, която я вика там за свидетел пред съда, да не се притеснява. Молим Те и за внуците на моята братовчетка. Не знаеме, Господи, Ти знаеш всичко, откъде идват проблемите. Молим Те за Светлана от Пловдив, за нейните проблеми. Молим Те за, Господи, за Петка от Англия и нейния мъж Алтани. Помилвай ги, благослови ги и цери ги. Господи, смили се за всички Твои люди по целия свят, за нашите брати и сестри, които са напуснали България и търсят препитание по целия свят. Опази ги да не се подхлъзват, но там да намерят Теб, Господи, и Твоята истина, и Твоята светлина, и Твоето Евангелие. И ако са отишли атеисти, да се върнат разколебани атеисти и да се върнат християни утвърдени. Слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, молим Те, Господи, за Твоята благодат, Исусе, защото без нея нищо не можем да сторим. Затова Те молим, дай ни благодат за хваление, за говорене, за слушане и най-вече за изпълнение на Твоите заповеди, за да не бъдем забравливи слушатели, но внимателни изпълнители на делото, за да имаме добър успех, където и да отидеме. Милост за нашите братя в Сирия, които гинат, които страдат, за нашите брати и сестри в Египет, в Ирак, в Иран, в Индия, където запалят църквите им.
Господи, ние те молим и за нашите братя също в Северна Корея, в Китай. Ето, чуваме, че там дават свобода на вероисповеданията и търсят мисионери и проповедници в Китай. Господи, ти искаш да се обръщат милиони по милиони и всеко племе, народ и език да достигне Твоето Евангелие. И тогава, както ти казваш, ще дойдеш да вземеш своите си. Затова те молим и помогни ни да опазим вярата до край и да бъдем от Твоите. Да не се отклониме нито наляво, нито надясно. Господи, пази ни близко до себе си. Слава да бъде името ти. Ти знаеш, Господи, че тук ще дойдат хора с помъчнени, болни, страдащи души. Ние те молим за тия душички да ги докоснеш. Те носят и дрехи на своите роднини. Милост за това 15 годишно момче. Развържи го този демон, който го тика към самоубийство. Милост за 11 годишната Сандра и цария съвършено. Виж молитвите и сълзите на майка. Господи, смили се за тия деца и за децата на България, които се отклоняват от пътя на вярата. И ето тази майка, която ме срещна на вратата, 9 годишния син е обладан и реагира неадекватно. Психолози, психиатри може да се чудат да вършат каквото и да е, но ние знаем откъде идва това отклонение. Това отклонение идва от врага, който се е развихлил над България. И особено е озлобен срещу децата и младежите на България. Затова те молим и за защита на България. Господи, молим те и за град Пещера. Ето трето откровение има, че този град ще бъде изгорен, ако не се покая. И ние те молим, както помилва Ниневия след покаянието, така помилва и Пещера. Тие, които вършат гнусоти там, изобличи ги, разкрий ги, накажи ги, но да не загинат и да не пострадат оние, които не познават левицата от десницата си. Сине Давидов, смили се за всички Твои люди. Молиме Те за Таня от Швейцария. Нейното заболяване не е известно на медицината и те не могат да кажат нищо. Толкова години се чудят, около костите и се появява нещо като восък и сковава костите и тялото й. И това нещо не изчезва, но ние знаеме кой го е произвел. Врага. И затова те молим и за Таня, както я изцери от кръвотечението, така и цери и от този демон, който произвежда този восък около костите. Смили се за нея и помилвай я. Господи, милост за Николай на Марта, за Николай на Цецка, за всички други четирима николаевци, на Лиляна, на Галина, благослови ги, помилвай ги. Слава да бъде на името ти. Благослови брат Лилиан, който е между нас, помилвай го, употребявай го, пази го и той да не се отклони нито наляво, нито надясно. Господи, да не се обесърчи, но да проповядва Словото ти, където и да отиде. Придружавай го и пази го, да не се отклони наляво или надясно. Пази ни и нас. Господи, отново те молим за Кристина на Стара Розалия. Мир дай в душата на това момиче. Молим те за Кристина и за Емилия. Развържи ги, освободи ги, цири ги, помилвай ги, Господи. Милост за Йонка, съвършено освобождение и царение на Нора. Господи, помилвай и Антуанет и съвършено да изчезнат тия неща от тялото му. Господи, помилвай го. Молим те за Яна, дай, Господи, апетит. Господи, молим те за Анка, майката на Роберт. Укрепи здравето и силите и Господи, молим те за всички Твои люди. Молим те, Господи, за нашата мила родина България. Опази ни от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения. Молим те, опази ни от
вътрешни, а и външни врагове на България. Смили се за страната ни, смили се за народа ни, благослови управниците им, дай мъдрост, с мъдрост да управлява този народ. Слава да бъде на името ти, вразуми нашите управници да разберат, че е необходимо вероучение на децата. Благодарим ти и благослови той адвокат Марковски, който с нощи заяви, необходимо е вероучение. Благослови го за тая дума. И всички ония първенци, които заявяват и искат вероучение, Мартин Димитров и неговите приятели поставят въпрос за вероучение. Благослови ги да стават повече и повече и накрая да разберат, че трябва вероучение в България. За да се превъзпитават още от мънички децата и да не стават бандити, разбойници и побойници. Молиме те да продължаваш да разкриваш всякаква терористична, бандитска дейност в България. Разкривай всички, които вършат такава дейност, изобличавай ги, мъдрост и сили и здраве давай на полицията да ги разкрива, да ги изобличава и да бъдат наказвани, да и другите да имат страх и да внимават. Благословени, помилвани с нас и в нас, Душе Святи, остани и ръководи ни, поклон на името ти. Амин. Ако има някой, който да свидетелства нещо. Моля? Таня в Швейцария, да. Има ли такива други замене на витрини? Това витрина на нещо си и една кръчка се става, първо стои върху витрината, а ми е слепо. Ама витрината, спусната ли е това? Зад витрината нищо не вижда. Виждам голямо стъкло в витрина и тая миячка седи така готова да мие. А, да се покрие. Да мие ли стъкло. Нямам представа какво означава. Може би има нещо, което тя трябва да изповяда, да го изкара наяве. Той 14-та песен. Честит този ден, кога стана в сърцето ми решението, живота си да посветя на Бога, спаса мой го. Весел ден, когато аз бях опростен. Помните ли този ден? Аз го помня. Сто и четиринайсет. И този ден, кога стана в сърцето ми решението, живота светя на Бога спа за моего. Весел ден, когато аз бях опростен. Yeah.
обричание ще подновявам всеки ден пред Бога мой смоление, догле да бъда веч спасен. Тук искам да ви обърна внимание, защото има много често задават въпроси спасеници. Всеки човек в даден момент, когато го попитат, трябва да е наясно дали са опростени греховете. Но спасението ще стане, ако стоим до край. Така казва Господ Исус Христос. А който до край устои, спасен ще бъде. А за да устоим до край, трябва да си подновяваме това обречание. Това обречание, защото какво се получава? Господ Исус Христос казва, Царството Божие прилича на човек, който търси имане и намери имане в една нива, да отиде и продаде все, що има и купи тая нива. Купи нивата, взема Божието царство. Но като мине известно време, взимали сме Божието царство и всичко това, което сме продали, почваме да си го връщаме обратно. Лека по лека и
при некои случаи става така, че се оказва, че сме загубили Божието царство. Аз съм свидетел на такива хора, които като деца са повярвали, били са много ревности и накрая са загубили Небесното царство. Защо? Защото всичко това, което са се отказали, са си го върнали и без да се усетят, Царството Божие е изхвърчало и го няма при тях. И викам, моля се, никой не ме чува. Защо не те чува? Защото живееш вече стария живот. Не може да станеш ново творение, да се промениш и после отново да се връщаш в старата кала и в старата тиня. Има ли такива предложения в Библията? Има. И апостол Петър, и апостол Павел, особено там казва апостол Петър, второто послание. Какво става с такъв човек? Който е вкусил от добрата реч Божия, който е вкусил от силата Божия и се е върнал обратно. Какво е станало? Случило се с него, както на окъпаната свиня, която се е върнала в тинята кал, и на псето, което се е върнало на балоча. Това се случва с такива наши брати и сестри, които се връщат на балоча. Апостол пък Павел пише, че ако ние сме вкусили от добрата реч Божия, от силата на Божия век и умишлено съгрешаваме, тогава не остава вече жертва за грях, а некако страшно негодование, което ще изповяде противници. Страшно негодование, защото Исус даде Синя си, проля кръвта си и ние не оценихме тая кръв, не оценихме тая жертва, а се върнахме в греховете. И тук много хора се страхуват и казват, край, аз съм загубен, аз свършено е с мене. Но има там една дума, докато такъв човек втори път разпърва Христос. Докато. Кога го разпъва? Когато върши грехове. Когато върши смъртни грехове, разпъва Христос. Докато. Какво трябва да направи? Да спре. Да спре тия грехове и да се върне отново в това състояние на променено същество. На човек, който не иска, не може да греши. Не, че е невъзможно да се греши. Но неговото естество вече не желае греха. Гнуси се от греха, отпърля греха. Така че тия песница с голямо съдържание, нека да разсъждаваме това, което пееме, защото една сестра е сънувала сън тая нощ, че дремеме по столовете. Дремеме. Напада ни някакъв дремлив дух. Когато пееме, да пееме от душа, от сърце. Да знаеме на кого пееме. Да пееме пред Господа, не да мрънкаме на носа си. Да пееме от душа и от сърце. Други пък не искат да пеят, защото са обидени. Трети пък не пеели правилно. Четвърти пък завършили консерватория, ги дразнило нашето пеене. Аз ги разбирам, тия де са завършили консерватория, те имат много такъв фин слух и всеко фалшиво пеене ги дразни. И те па затова не искат да пеят. И тогава какво да правим? А Господ иска да пеем и да го славим. Нека помним и този ден, когато сърцето ни взема решение да падне на колене пред Бога, да вика за прошка на греховете, да усети силата на Святия Дух, че го е изпълнила, да усети помазанието и силата, да усети и ония неща, за които ние говорим, дарбите на Духа, как започват да се проявяват в него по един или друг начин. Снощи гледах някакъв филм, не филм, а някакво предаване против дарбите. Едни изглеждани слушат и почват да говорят против дарбите. Това било внушение, заблуждение и не знам какви внушения и заблуждения. Ние обаче сме свидетели, че това не са никакви заблуждения. По-голяма част от вас тук говорите на езици. Нали? И
вкусили сте го и знаете, че вашия дух почва да говори на непознат език. Говориш и на непознат език. Какво е това? Ами внушение. Как си внушиш да говориш на непознат език? Как ще стане да си говориш на непознат език? Дарба за разпознаване на духовете. Дойде такъв като той, дето говореше по телевизията снощи, нали? Дойди, ти го виждаш и му казваш, човече, ти си антихрист. Как е така? Антихрист. Такъв си. Сега да не ми се сърди тази сестра миналата събота, дето стана тук. Какъв дух имаше в нея? Препирлив дух, да се препира, да доказва, тя да докаже. Кво ще доказваш? Разберете го. Забранявам на жена да получава в църква. Даже е забранено и да пита. Ако някоя жена нещо не е ясно, да пита мъжа си, като си отиде вкъщи. Но няма мъж. Тогава, като свърши службата, ще питаш или проповедника, или някой по-възрастен да ти се обясни. Не да прекъсваш събранието. Може да отидете сега в Александър Неси и да кажете, чакай сега, отче, аз имам един въпрос. Може и да прекъснеш там събрани. Обаче тук се прави. Тук се прави и не си давате сметка какво правите с тия прекъсваници. Прекъсвате благодата. Прекъсвате и оскърбавате Святия Дух и той занимава. И ние тук оставаме да се караме и да се препираме. Нема кой да ни... Щото Святия Дух няма да се разправя с нас, той отива си, айде да ги видим и тия, дето много знаят. За всички говоря. Това, което ние го виждаме, двамата, Панчо и брат Христо, ами това ни гледа целия свят. И вие се карате два. Мълчи бе, мълчи бе. Какво е това? Къде отиваме? Нали ни гледат хората? Какъв пример давам? Да се налагаме и да се караме. И за това такива си ви прекъсвам. Съжалявам, аз съжалявам, че трябваше веднага да я прекъсна тази сестра. Тя иска да пита, нема да питаш. Като свърши службата, тогава ще питаш. Слушай, ако не ти харесва един от друго место, където ти проповяда това, което на теб ти харесва. Тук вратата е отхода отворен, свободен ход, който иска да заповяда. Ако не му харесва, да отиде на друго место. Където му харесва. Но не може да си налага ината тука на това място. Не може да си налага ината. И няма да ги пускаме такива да се налагат. Те какво кажат? Не може вие какво кажат? Следващата, 115. Веч нова чудна песен пея аз, откак съм бил спасен. Възпявам славния си цар и спас, откак съм бил спасен. Shut up, sir.
всякий час, о, как сам был спасен, о, как сам был спасен, о, как сам был спасен, и мам радость всякий день, о, как сам был спасен, и мам чудна радость. Отново да се върне при Спасителя, да върша волята му, искам аз, от как съм бил спасен. Дали искаме да вършиме волята му? Или искаме нашата воля да бъде? Ние какво кажем и казваме, Господи, да бъде волята ти, да бъде, ама много често искаме да бъде нашата воля. Господ да ни помогне наистина да вършим волята му. Много хора се чудят на християните. Защо се радваме? Ме, кой има да се радвате? Бе? Нищо немате. Ни имате мерцедеси, ни имате дворци, ни имате пари, ни имате милиони и се радвате. И ми радваме, защото Господ като ни докосне само и ние се радваме. Защо? Защото плода на духа е радост. Святия Дух изработва плод в нас, който той е плод, едно от качествата на плода на Святия Дух е радост. И ние се радваме. И хората се чудят за какво се радваш толкова. Какво има да се радваш? Ами има. И затова пак ще пееме за радостта. Ден на радост. Бях изгубен, спасът ме намери, в кръвта си скъпа мене той оми. На греха разкърх са всички връзки и мене чудно избави. Ден на радост, о, алилуя! Айде, не съм изключил. Гледай си вие да видите. Не е твоя, брат. Не е твоя. Не е ли мо? О, аллилуйя!
Греховете ми далече той хвърли и душата ми с радост изпълни. И след това, след като сме били изпълнени с радост, особено възрастните наши, аз съм много грешна, почва да се връщат назад от детските години. Ама нали Господ ти прости тия грехове? Нали усети, че Божието помазание дойде? Бог те докосна и те изпълни със сила и те промени. Не се връщай назад. Ама не, там някой пропада, че трябва да помним греховете си от младените си. Ама защо ще ги помниш, нали вече са хвърлени? Далече са хвърлени. И цял живот се въртиме като гьошан кръг. И цял живот изпадаме едни и същи грехове и се въртиме, и особено тия, които се изпадат в православната църква, там някои православни свещени, ама стигава, нали това го изповеда, защо пак сега идваш? Ама не, това мен ме мъчи, че аз съм сгрешила. Колкото си сгрешила? Знаете ли защо ви мъчи? От гордост. Как можах аз да го направя това? Ами направи го! Направила си го и край, направил си го и край, свършил, извършил си този грях, изповядал си го, той е изтрит с кръвта на Исус. Иначе подценяваме кръвта на Исус, подценяваме жертвата на Исус и си въобразяваме, че ние ще се оправим сами. Сами няма да може да се оправим. Вярваме, че Исус умря за моите и за твоите грехове. Това е истината. Това е истината. Обаче, внимавайте какво внасяте в домовете си. Сега, сутринта, аз чувам един глас казва.
Китайска, какво беше? Китайски трансфер. Китайски трансфер. Обажда се една сестра от Пловдив и почва страхотни кошмари, нещо става в нейния дом. Сънувала е сън, че е близа някакъв човек. И аз казвам, нещо да имам с тебе. Ами да, вика, мъжът ми беше в Китай, сега си завърна. И какво донесе от Китай? Еми някакви там неща, които... Ама не ги носете тия буклуци, бе, разберете ми. Китайски трансфер. Носите някакъв вампир там от Китай. Или от Южна Африка, или нещо. Ами викам и свърли ги. Ама не, те са на мъжа ми, не мога. Светлана от Пловдив. Не мога да ги свърля. Еми тогава ще пъскаш. Щом не можеш. Китайски трансфер. Кво значи? Прехвърляне вярата ни в китайски. И тук има маса хора, които също имат такъв китайски трансфер. Те разчитат на тия камъни, да лежат на камъните, на точките, на иглообожданията, на акупресурата. Ами това е китайските. Вие се прехвърляте там да ви изцеряват китайци. И пак е Господа изцериме. Ви не може да ви изцери. Изберете се или китайците да ви изцеряват, или Господа ви изцери. Казвам го, повтарям го това пример. Георги Петков, мой началник, стъпи на криво на един бордюр и се изкочи кръка. И отида да го бодат с иглообождане в Люлин, имало китайска фирма. Специална китайска фирма, която лекува с иглообождане. Георги, не дей да ходиш там, бе, мой колега. Не дей да ходиш там, ще те повредят китайците. Помоли се на Господ. Не, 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 много ми е добре от иглите, вика. Много ми е добре от иглите. И цял месец ходи там да му бодат игли. И дойде време за заплата. Ние си взимаме заплата. Началник вика, вземи заплата на Георги Петков и му занеси вкъщи. Защо, бе? Ще видиш, като видиш. И като отивам, влизам при него, той лежи парализиран и реве. А, защо не те послушах? Защо не те послушах? Какво, бе? Еми, парализирах се. Ма аз казах ли да находиш при тия китайци? Ето го китайският трансфер. Митко, тотото, той го знае, Димитър Димитров. Бог го и цели от рак. А, много ми е добре от иглите. Много ми е добре от иглите. Много му е добре от иглите. Абе, не дей да ходиш там, бе, човек, бе, не дей да ходиш, бе. Много му е добре. И накрая иглите и след това, айде и една химиотерапия. И ние му казваме с Димчо, жена му е заболе кръка, не го прави това. Отива на химиотерапията и там умира. Китайски трансфер. Вярваме в Исус, обаче китайското чудо сега ще ни цели. Ето го, брат Павел, Теодора, знаете, може би от вас, е, там е, знаете, от Божия църква, майки беше в църквата, чудесна сестра, кротка, миричка, тя си отиде. Ходат там на някакви камъни да спят, светелина също и тя на камъните и много им е добре. Обаче и тримата закъсаха, и тримата, и сега викат, гори ме нещо, кръка ми гори, тука ме гори. Е, какво е, какво правите там на тия камичета? Ами те енергия излъчват и се лекуваме. Това е енергия, бе. Енергията идва от Святия Дух. Енергията идва отгоре от Бога. Така че обърнете внимание на това китайски трансфер и не се трансфери, знаете, футболистите ги препърлят от един отбор в друг, ама за това се плаща. И вие може да получите нещичко и после да пишете, оле, какво стана. Имам и се лечител, имаме си Господ. Имаме Господ. Първо при Него. Господи, ето ме, и цари ме, помилвай ме. И така Той върши чудеса. Има ли някой да предложи една песен? 310. Чакай. 310 на много силно каза Марето, 310. Друг кой каза? 507. 507. 310 и 507.
Ajde, ti i dvete ću ga ispjeti. 310. Ами тук я няма. А? Божия любов, воздай хваление на подвига Христов. Жестока бессмертна, ужасни болки те, велика любов та, към нас и грешните, колен не смирен, пред кръста аз стоя, принесе се за мен, тук жертва Божия, жестока безсмъртна, ужасни болките, велика любовта към нас и грешните. Се и за мен, о Сине Божи свят, дари ми всеки ден своята благодат. Жестока безсмъртна, ужасни болките, велика любовта, нас и грешните. Предавам всеки час в моите ръце. Жестока безсмъртна, ужасни болките, велика любовта към нас и грешните. Радост през вечността, кът съм в небето аз, ще хваля любовта на моя славен спас. Жестока безсмъртна, ужасни болките, велика любовта към нас и грешните. Има около 200 души в света, които на разпет и петък се появяват на ръцете, краката и ребрата, раните на Господ Исус Христос.
и снощи коментираха, че това тия хора сами си правили раните. Пробивали си раните, нали, тук сами си пробивали раните, за да бъдат да приличат на Исус Христос. Ама искам да го питам тоя професор, дето говореше, да си пробие само една рана. Не всичките, една да си пробие, да го питам, сами си ги правили раните. Аз бех 61-а или 2-а година в Бърно. На 9 септември, празник тогава на България национален, и поканихме хазаите, заповедите на нашата трапеза. Имахме двама там директори. Те беха донели коняк плиска, това е, българите се хвалиме с коняка, руснаците с водката. Насипаха там чашите и един младеж казва там, аз няма да пия. Защо? Защото такива са ми убежденията. И аз се ядосах и викам, ти ли? Ти не обичаш българите, бе. Днес е национален празник на България, ти не искаш да се чукнеш сега за здравето на България. Много обичам българите, но няма да пия. Защо? Защото съм дал оброк пред Бога алкохол да не влиза в устата. Какво работиш? Ами вика студенци. Какъв студенци? Какво следваш? Ами теология. И нашите директори. Теология ли? Каква е тази теология? Вие представяте ли си нашите директори с под две висше образование не знаят какво е теология? И онова момче си е казал, еле, тия българи, те наистина са аборигени. Да не знаят кой е теология. Богословие. Ама защо следваш богословие? Защото когато бе в казармата, моята годиница, точно на разпет и петъка се появиха пет рани на телото. И аз съм свидетел. Тие пет рани започват да кърват. Неделя сутрин се затварят и ги няма рани. И сега с нощи говореха за тия рани. Те сами си забиват пирони и не знам какво правят. Сами си забиват пирони. И аз тогава не повярвах. Искрено ми казах, абе как ще се появат рани в петък? Откъде се явят тия рани? Ама вика, аз не вярвах, ама от казармата дойдох и видях с очите си. И повярвах. Но като дойдох тук в България, взимаме едно, имаше БТА паралели, едно списание, малко такова, и чета тия схизматици, които около 200 души, и сега обясняват там как Савол. Понеже те са фанатици, много обичат Исус Христос и от желанието и да имат тия рани, изпадат в екстаз и раните се появявали на ръцете. Е, викам сега път това обяснението, не можех да го... Не мога да го признава. То, дето пише за екстаз, никога не е изпадал в екстаз. Как че изпадне в екстаз и се появят пет рани на ръцете? Ужасни беха болките. Ужасни болките. Показаха по телевизията, нали, има спорове и рисуват така, че тук е бил пирон. Обаче показаха кост от, нали, тия римляни там, където са били разпъвани, коста, длан, е тук пирона, стои тук забит. Показаха дланта и пирона. Е това е било наказанието в римската армия. И с тия пирони е бил закован нашия спасител. И ние подценяваме това негово страдание и много лесно се продаваме. Много лесно. И една сутрин, като се молих, чух глас. В небето е голям празник, когато една нова душа се кае. Голям празник. Но има и трарни дни в небето, когато някой християнин много ефтино се продава. Много ефтино се продава, за да стане доносник на държавна сигурност, за да клепе своите брати и сестри заради пари. И ние разбрахме после, като се разкриха тия работи, че са им плащали между 20 и 40 лева на донос. 20 и 40 лева е отивало там да ме клепе и да пише донос против мен. И си е продал душичката. За 20 лева или за 40 лева.
И ги има още такива между нас. За съжаление. Добре, помнете тия страдания. А защо са се нагърбили сега да доказват тия работи, тия наши, не знам дали гледахте новините, Марковски, нали го знаете, един пълен такъв. Защо стават тия неща? Защо стана това нещо на околовърстния път? И той знаете ли какво отговори? Защото нашите управници допуснаха голема грешка, като премахнаха вероучението. Премахнаха вероучението. И той казва, когато човек върши престъпление, когато убива, когато бие, той не мисли, че ще отиде в затвора. Той не мисли за последствията. Обаче, ако дете е възпитаван в вярата и е възпитаван, че кой ръка, която... посяга и бие нея и тая ръка ще се пострада. И затова аз не го одобрявам. Николай Хайтов вика, не сме дорасли българите до тия добродетели. България трябва да се върне, вика, на око, на око, за око и зъб за зъб. Представате ли, ако се върне на око, на око за око и зъб за зъб? Тия тримата, дето са били това момче, трябва да ги вържат и да ми избият по два зъба и на трима. И тогава да не ще посегнат пак да бият. Ама не сме достигнали до там. Християни. Може ли това да са християни да налетат трима души на едно момче да го потрочат главата? Какво е това? Човеци ли са или са зверове? Бабаити, кокорбаши. Защо? Защото няма вероучение. Лицата не се възпитават. Те се възпитават на тия бойни изкуства, на други неща, да бият и погледнете им филмите. Един такъв бабаит избива 50 полицаи, което никой не има да стане, но филма е така. И децата се перчат и търсят начин да се бият. Кой е виновен? Добре го каза Марковски. Тия управници, които не искат да въведат вероучение. Не искат да въведат вероучение. А само вероучението ще промени. Не вероучението, а духа, който е в това слово. Защото Исус казва, думите, които ви говоря, са дух и живот. Те не са само думи. В тия думи има дух и живот. И този дух ще бъде в децата, когато се въведе вероучение. Няма да бъде вероучение. Добре, за съжаление трябва да ви кажа, че на конференцията религия или вероучение се изказаха евангелски пастири, изказаха се от Светия Синод и всички в един глас говореха, че няма нужда от вероучение. Няма нужда от вероучение. Евангелските пастири, баптисти, педесятни, Божия църква, няма нужда от вероучение, ние си имаме неделни училища. И ето тук е Кристабела, нейната дъщеря е посещавала неделното училище в, на зъбчето там, втора педесятна, и резултата ето какъв е. Нула. Резултат нула. Затова ние призоваваме нашите управници да се събудят, да се свестят, да се опомнят, да разберат, че без вероучение това ще бъде. Ще се бият, ще се колят, ще се трепат, ще бият деца, родителите си. Това време идва. Това време. Тук имаме една сестра, която детето е на 9 години и не може да го удържат. Друга сестра е на 15 години и нещо му стана. Нещо става с децата. Какво става? Нападат ги такива духове, те гледат тия неща по телевизии, по интернет и после кой е виновен. Така, сега стигнахме до последната част от 12-та глава, разгледахме всички дарби, сега трябва да прочетем нещо и за служенията.
всичките тия дарби на мъдрост, на знание. Слово на мъдрост, слово на знание. Вяра, дарба вяра. Дарба за, дарби за лекуване. Дарби чудодействия. Дарби пророчества. Дарби различаване на духовете. Дарби разни езици и дарби тълкуване езици. Всичко това го произвежда един и същи дух, който разпределя всеки му по-отделно както си иска. И както тялото е едно, а има много членове и всички членове на едно тяло, макар и много са едно тяло, тъй и Христос. Защото чрез един дух всички сме кръстени в едно тяло, било юдеи или елини, било роби или свободни, и всички с един дух сме напоени. Защото и тялото не се състои от един член, а от много. Ако ногата каже, понеже не съм ръка, не принадлежа на тялото, нима за това тя не е в тялото. И ако ухото каже, понеже не съм око, не принадлежа към тялото, нима за това то не е от тялото. Ако цялото тяло е едно, де ще е слухът? Ако цялото бъде слух, де ще е обоняне? Но сега Бог наредил всеки един от членовете в тялото тъй, както му било угодно. И ако всички членове бяха само един, де щеше да е тяло? А сега много членове, пък едно тяло. И не може окото да каже на ръката, не ми трябваш, нито пък главата на нозете не ми трябвате. Но пък и уния телесни членове, които ни се струват по-слаби, са много по-нужни. И на уния членове на тялото, които мислим, че не са толкова на чест, отдаваме повече чест. И неблагообразните наши членове имат по-голямо благообразие, а благообразните нямат нужда от това. Но Бог разпределил тялото както на несъвършената му част отдал по-голяма чест. За да няма разногласие в тялото, а членовете еднакво да се грижат един за други. И кога страда един член, страдат с него всички членове. Кога се слави един, радват се с него всички членове. Вие сте тяло Христово, а по-отделно членове. И от вас Бог постави в църквата. Първо апостоли, второ пророци, трето учители, после такива, които имат сили чудотворни и дарби за лекуване. След това застъпници, управници и такива, които да говорят разни езици. Нима всички са апостоли, всички ли са пророци, нима всички са учители, всички ли са чудотворци, всички ли имат дарби за лекуване, всички ли говорят езици, всички ли са тълкователи. Показвайте ревност за по-добри дарби и аз ще ви покажа път още по-превъзходен. И този път ще го разгледаме следващия път. Така може да седне. До сега говорихме за дарбите, а тук искам да се спрем малко и за служенията. А от вас Бог постави в църквата. Бог постави в църквата. Не комитета по вероисповедание, не дирекцията по вероисповедание, не човеците, не с гласове, а Бог постави в църквите, апостоли. Ако Бог не те е поставил, нищо не ставате. Нищо няма да стане. Само ще пречиш църквата. И затова Бог се избира служители и едни ги прави такива, други инакви, за да може да бъдат за усъвършенстване на тялото Христово, на църквата. Бог ги поставя и ние сега мърмориме, ако има винаги война между пророците и учителите. И проповедници. Пророците искат да се наложат волята. Те имат видение и това трябва да стане така. Ма нямат право да си налагат волята.
те могат да кажат видението, независимо дали си мъж и жена. Ставаш и казваш, виждам това. Виждам, ехме в Божия църква, виждам един стол нагоре с краката. И брат Павел и пана за главата и вика, какво сега, брат Петър, какво ще кажеш? Викам, може ли да задам един въпрос? Викам, сестро, вижда стол нагоре с краката, нали да? А у вас кой командва? Как кой? Аз? Еми, у вас за това е всичко нагоре с краката. Защото ти командваш. Стола трябва да се обърне и мъжът ти да командва. Това е полето. Не да командва да се разбирате, ама не може, как аз командвам. И тая история се повтори после на Емил Марко. Същото видение. Какво трябва да каже пророка или този, който има видение? Това, което вижда, без да философства, без да учи. Защото на него му е дадено да има видение, а не да бъде учител. И той, който говори език, също не трябва да учи, а трябва да чака да има тълковател. А ако няма тълковател, да мълчи. Така пише, тук аз не съм писал тая Библия. Ще видим в 14 глава. Ако няма тълковател, църквата, такива, които говорят езици, да мълчат, дома да си говорят колко искат. Бог постави учители, наставници, ръководители, служители в църквата. Той ги е поставил. Какво казва Исус за Йоан Кръстител? Никой не може да вземе нещо върху себе си, от, ако не му е дадено отгоре. Защото те критикуваха, кой е той, защо, кой му даде право? Ами кой му даде право? Бог му даде право. Бог му даде право да отиде там и да кръщава. Бог му даде. Дойдоха фарисеите, кой си ти? Месия ли си? Кой си? Пророка ли си? Какъв си? Не съм. А защо кръщаваш? Ами защото той, който ми каза да кръщавам, ми каза да отида и да кръщавам и да направя пътя. И той, който идва след мене, е по-голям от мене и не съм достоен да развържа връзките на обувките му. Не съм достоен. Ако бехме ние, какво ще? Кой бе? Аз ще командвам, аз ще управя. Аз съм и няма друг. Какво правят добрите служители? Смиряват се. Смиряват се, защото знаят, че всяко добро даване идва от Отца на светлините. Не може някой да вземе нещо върху себе си, ако не му е дадено отгоре. Не може. Не може да вземе. Дава му се отгоре и той тръгва и тръгва да проповядва. Аз знам такива хора, които от себе си тръгнаха да проповядат и се провалиха всички. Защо? Защото решиха да се прославят. Нали, да стават велики проповедници, като четат там за Осборн, Бранхам, Били Грейм и си рекоха, ние ще бъдем същите, ама не се получи. Не се получава. Защо? Защото не ги е поставил Господ. Затова е така. И сега събрали се там в една църква и хората не голуват и казват нашия пастир или този, който е кандидат за пастир, е обратен, хомосексуалист. Бог ли го постави там? Ма той е кандидат да бъде проповедник. И църквата гласува 60 души да бъде той и 40 против. И той си остава тази църква, той да проповядва обратния човек. И какво проповядва? Какво ще проповядва той? С живота си какво ще проповядва? Това вече е в някой църква. Нали, аз ви казах минали път, една наша сестра написала едно предаване там, една телевизия, директора вика, какво си писала ти тук против обратно? Еми да, не може, това е грах. Абе я млъква и грах, аз съм такъв. Директора е такъв. Едни са апостоли, други пророци, други учители. Всеки да си стои там в това, в което е призван.
Не, аз ще стана апостол. И какво правят тия апостоли на България? Нали, слагат си титли главен апостол и тръгват да проповядат лъжи и пророкуват. Добре, апостол, обикаляй и разнасяй благовестието. Ама не да пророкуваш, защото аз ги познавам тия апостоли, те и пророкуват. От 10 години пророкуват, че 70% от българите сега ще се покаят и ще се новородят до нова година. И като мине новата година, пише опровержение на пророчеството си и казва, аз съм се заблудил, то е за другата година. Мине и другата година и пак също. И се прави на пророк. Ами добре, апостол, обикаляй и благовести. Нали, разнасяй благовестието и прави църкви. Ама не дай да пророкуваш, като не ти е дадено. Защо? Ама защото учителите са такива също. Бехме в НДК-то един учител там от Америка ли, беше от Англия. Айде сега всички пророкувайте. Бе, как ще пророкуваме? Айде бе, до мене стои един брат. Брат Петър, пророкуй бе. Бе, как ще пророкуваме? Бе, нали не ми е дадено пророчество? Абе, пророкуй бе, няма проблем бе. Пророкуй. Ако некой пророк се излъже и започне да говори от своя име и каже, че Бог е говорил, аз ще простър ръкат, че го изтреба и след народа. Това не е играчка. Да си играеме на пророчество, да си играеме на... на... Много е страшно и е отговорно всеко едно такова служение, което Бог е определил и ги е поставил. Апостоли, пророци, презвитери, нека да кажем само за презвитерите. Къв трябва да бъде презвитер? Пастира. Викаме Румен Николов и казва, от утре твоя пастир ще бъде Павел Иванов. Викам, той не може да ви бъде пастир. Защо? Защото не отговаря на условията. Може, не може, той ще ти бъде пастир. Викам, няма да стане. А какви са условията? Пастирът трябва да бъде непорочен. Мъж на една жена. А че той да нема 100 жени. Ама тая жена пише каква трябва да бъде. Тя трябва да бъде мома от народа. А неговата е разведена, не става. Разведена, неразведена, той ще ти бъде пастир. Нема да ви бъде пастир. Нема да става. Кой ги назначава? От държавна сигурност. Оп, той ще ви бъде пастир. Това са условията за пастир. И жена му да бъде девица. Това е условието. Прочетете си там в Второзаконие и в Левит и ще видите какво се говори, какъв трябва да бъде жената на свещеник. А не разведена или женена пет пъти и тя да командва. Тя влиза в църквата и тя разполага и тя командва. Ами не ги признавам тия пастири, дето са се оженили за разведени жени. Не са поставени от Бог. Не са изпълнили условията. Непорочни. Непорочни. Какво значи непорочни? Не да е имал 10 жени и тая да му е 11-та и да се качи на вона. Защо? Ми защото нема да го, кой да го чуе, като знае живота му. И желанието на некои да правят чудеса. Знаеме, че и дявола прави чудеса. Как става, не знам. Нали? Но аз го вярвам. Магиосниците в Египет фърлиха тоягите и те станаха на зми. Не знам как става. Ама го вярвам, че са станали на зми. И магиосниците правят чудеса. Как го правят? Чрез Святия Дух? Не, чрез Сатана. Ама и той има власт да прави чудеса. И затова отговорно е всеко едно служение. Ако некой учител нарушава Божите заповеди и наруши една от най-малките Христови заповеди и така научи човеците, маничък ще се нарече в Небесното царство. И Господ ми показа за един пастир, който стана малко джудже. А той беше много велик пастир, нали, председател на 50-ния съюз. Сега му празнуват дни, величаят го до небесата.
И той наруши една мъничка заповед. Заяви, че в Кана Галилейска Исус е направил водата на гроздов сок или на оранжада. Или на оранжада. И така учи човеците. Така че отговорна е всяка една длъжност. Не може да се качи на воли да говориш врели, не кипели и да говориш за, нали, за покривалата. И тук искам да ви кажа, извинявайте, че го казвам, ама някои от вас ходят с шапки, така е, темирушки, и си мислят, че имат покривала. Нямат покривала. Нямате покривала, които сте с шапки. Това не е покривало. Това е шапка. Покривалото трябва да покрие е тук, очите ти. Трябва да покрива очите ти. Да не гледаш наляво и надясно, а да гледаш напред. Да гледаш напред, а не отгоре да имаш едно шапче и очите налево и надясно. За това е покривалото. Шапката не е покривало. По времето на трета петдесетна Митко Тодоров, пастира, е имал голямо помазание тогава и са ми казвали сестри, които са възрастни сестри, когато той проповядваше, вика, идваха жени с големи капели, толкова големи, тогава е било модерно, жени на офицери, на богаташи, с големи капели, колко по-голема капела, толкова по, нали, по-важни са били. И като почнат да падат, вика, там и се търкалят едни капели, вика, по край амвона, обаче тия хора се покайваха. Но идва един момент, когато го викат там в клуба на атеиста, трябва да говорим истината, кажи тук в клуба на атеиста, че ти си се заблудил. Ти си се заблудил с това Евангелие и вярата ви в Исус Христос. И той го казва. И от тогава плаче, нали, реве със сълзи. Господ се отстрани от него. Защо? Защо? Защото Исус предупреждава. Ти си пастир, ти си учител, ти трябва да даш на хората къл. Ако един мирянин се отрече от него и Бог се отрече и не изповяда името му пред Отца и пред неговите ангели. Но един пастир, един учител, един пророк, който се отрича, какво става с него? И той плачеше, милия, плачеше, молен ти се, Господи, прости ми, изповядам греха си. Обаче Бог не му прощаваше. И аз сънувах сън, че един ангел ме пана за ръката и ме заведе от тях. И ме бутна вътре. И го видях, че той лежи на масата, но без глава. И аз баснах вратата, излезнах навънка и ангела ме пита, защо бягаш? Ами защото смърди. И ангелът отговори, и аз не мога да присъствам, където има грях. Греха смърди. Какво се е случило? Отрича се от Христос. Тяло без глава. Кой е главата на Христос? Кой е главата на мъжа? Христос. Мъж, който се отрече от Христос, става тяло без глава. Това е. Не е лично. Ние си мислим, четеме ги и викаме, то, пастир, айде, давай, аз мога да стана. Ма можеш, ама ако Бог те е призвал. Ако не те е призвал, нищо няма да стане. Отговорността е много голяма. И за учители, и за чудотворци почва да върши някакви чудеса, и ние знаем такива чудеса, които някои чудотворци са се провалили, защото са искали те да направят някакво чудо. Нали? Святия Дух не го прави чудо, а те да направят чудото и така го правят, че се провалят. Също и с изцерителните дарби. Какво може да стане с изцерителните дарби? Да се оттегне Святия Дух и никакви дарби няма. Защото дарбите са на Святия Дух. Той изцерява. И когато човека почва да казва, аз изцерявам, или пък почва да взима пари за изцеренията, или слага в турбите, и това е масово явление, като отидеме да се молиме за някой болен,
И домакината пълни турбите, вика, това е за вас. Нема да го вземе това. Защо? Защото Господ се отели. Ама не бе, ние, нали, вие трябва да се... И вие имате нужда, нали, трябва да споделяме благата си. Ще ги споделяме, ама там е писано. Каквото ви сложат на трапезата, ясте без да изпитвате. Ясте и пийте. Но в торба, в кесия и пояс не слагайте. Слагате ли, до там сте пастири и до там сте пророци. Почнете ли да слагате в пояса и в торбата, до там сте. Верно е. Съгласни сме, че хората, ако некой е апостол и обикаля България и некой му дава пари за превоза и за храната, няма проблем. Но ако му дава да му плаща парите, вие знаете, казва ли се, Бенихим, великият проповедник и чудотворец, отиват българите при него, кога ще дойдеш в България? О, България няма да дойде, защото вие не може да ми платите, вие сте бедни. Вие сте бедни и не може да ми платите. И ние знаеме какви чудеса станаха. И с други такива чудотворци. Но освен дарби за лекуване, освен пророци, има и човеци, които са застъпници. И сега може да нямаш друга дарба, можеш да бъдеш застъпник? Ами можеш. Можеш да застъпваш пред Бога, да се застъпваш за тоя, за оня, да си направиш един списък, да се молиш за тия хора и Господ, нали, верно е, Исус ходатайства за всеки един от нас. Ама ти трябва да ходатайстваш за Исус, пред Исус. Господи Исусе, той човек има такъв проблем. Той има един какъв си проблем. Моля ти се, можем ли да се молим? Ма можем, нема нужда от специални дарби. А колко са необходими такива човеци да се застъпат, да се молят, да застане цяла нощ, да се моли за някоя измъчена душичка и Господ да отговори. И каква е огромна е радостта на такива застъпници. А има и такива, които са управници, които управляват църквите, които са управници на църквите, нали? Ръководители на църквите, администратори може да са. Те обаче се обиждат пастирите от думата администратор. Ами администратор и такъв човек трябва да има, който да урежда нещата в църквите, да урежда и други неща, да има настойници, които да настояват, да наглеждат хората. Управници и такива, които да говорят езици. И ето тук болния ни въпрос. Всички ли са апостоли? Ми не са всички. Всички ли са пророци? Не са. Всички ли са учители? Не са всички. Всички ли са чудотворци? Не са всички. Всички ли имат дарби за лекуване? Не всички. Всички ли говорят езици? Не всички, запомнете го, защото има няколко църкви, които искат всички да говорят езици. Съгласен съм, в 14 глава пак ще прочетеме, апостол Павел казва: желал бил всички, бих всички вие да говорите езици, но повече да пророкувате. Когато Бог каза да изберат 70 души на Мойсей и числен е Святия Дух върху тях, да се помоли и на тях, имаше двама, които беха в колата там, и там дойде Святия Дух върху тях и те почнаха да пророкуват. И дотича Исус на вин и казва: Отче, запрети им. Запрети на ония там в колата, и те пророкуват. Мойсей каза: ревнуваш ли за мен? Желал бих всички израелтяни да са пророци. Това е желанието на Мойсей. Ама всички ли са пророци? Ама не са. И апостол Павел: желал бих всички вие да говорите езици. Ама всички ли говорят езици? Не говорят всички. И това е грешката на някой, който казва: не, всички трябва да... Ема, трябва, ама не може. Всички ли са пророци? Ама не са. Ама всички могат да бъдат. Не могат да бъдат. Не могат да бъдат, това е лъжа. За този проповедник в НДК: всички вие сте пророци, пророкувайте сега. Ама, какво ще пророкуваме?
Показвайте ревност за по-добри дарби. Ето, имаме право да търсиме дарби. Имаме право. Макар че ще разгледаме по-добрия път, това е пътя към любовта. Обаче и любовта е дарба. Запомнете го това. Любовта е дарба. Ние следващия път, като сме живи и здрави, ще говорим и за любовта. И ще видим, че още в Стария Завет Господ говори, че любовта слиза от небето, от Бога. А в Новия Завет, още в посланието на Йон, четеме, че Бог какво е? Бог е любов. Бог е любов. И тая любов идва в нас, когато приемеме Бога. Ако нямаме любов към братята, няма го Господ в нас. Апостол Йоан, нали, в Първо Йоан говори. Който мрази братята, къде е той? Християнин ли? Какъв е? Който мрази? Омразата откъде идва? Идва от противник. И така, нека да бъдем внимателни и да не казваме, не ми трябваш. На мене не ми трябват пророци, на мене не ми трябват учители, на мене не ми трябват тълкователи, не ми трябват. Трябва ти. Трябва ти, защото точно това трябва да бъде църквата, да бъде едно тяло с всички дарби. Не с една дарба, не с само с учител, не само с пророк, не само с администратор. Администратор нарежда там, идват като в, нали, партиен клуб, помолят се и си отиват. И днешното състояние на църквата е такова, защото не се признават нито служенията, нито дарби. Ако се появат такива хора с такива дарби, или им завиждат, или почват да воюват против тях. Почват да негодуват. Почват да негодуват. И така ние ще се молиме сега за тия нужди. Искам обаче да ви кажа, че ми се обаждат по телефона и кажа: брат Петре, ти за моята нужда не се моли, ти за моята не се моли. Ма не може за всички нужди да се молим и трябва да седим тук до сутринта. Искам да ви кажа, аз ги предлагам тук, ето ги два списъка, Господ ги знае, вярвайте, че Господ ги знае. Но трябва да се степенуват нуждите. Има нужди, които са много сериозни. Ами боли ме ръката, боли ме пръста и аз трябва да се молим и сега цялата църква, че боли пръста. Ами превържи си пръста там, ако се порезал, и се моли. Има хора с по-тежки случаи, за тех ще се молим и църквата. Красимира, очите и има проблеми с сърцето. Цветомир и Снежана, за чадо, от 3 години се молят. Господ да отвори отробата на Снежана и ние сме свидетели на най-малко 7-8 такива случаи, а може би и повече, където се молихме 10 години, 12 години нямаха деца и Господ им даде дечица. Милка, болна е от рак. Има в момента големо подобрение, стабилизира се, но ще продължим да се молим. Продължаваме да се молим за град Пещера. Знаете, имаше 3 откровения за Пещера. Едното откровение се дава на една сестра и се казва: взимайте си багажа и напускайте Пещера, ще бъде изгоре. Другата сестра вижда, че от небето идва един светеж, някакъв предмет, и когато наближава, вижда, че това е един горящ кръст, който се забива в турската махала и пламва целият град. Целият град пламва. Третото видение, че един ангел стои над град Пещера и държи голяма свещ. Държи и свеща гори. И той стои над града. Изведнъж се ядосва, обръща свеща и я праща в града и пламва и града почва да гори. Ще продължиме да се молим. Защо? Защото там се води война. Омраза срещу православните християни. Омраза. Казах ви примера там. Починал е евангелски, от евангелско семейство един човек и свещеника, който е в, служи в Кръстова гора, му е съсед.
И те са били съученици и приятели. И той идва на погребението на приятеля си. И пастира, и половината църква, о, не, ние компромиси не правиме, и напускат погребението. Напускат погребението. И те се чудат хората какво да правят. И накрая казват на свещеника, може ли вие да услужите, нали, погребението? И ми може. Може. Големите светци. И какво отговаря пастира? Ние няма да правиме компромиси. Какви компромиси, бе, човек? Какви компромиси? Тие хора са приятели, неговия приятел е починал. И той идва на погребението на приятел. Не е дошъл да ти вземе на тебе служението. И ще има наказания, и то сериозни наказания. Тие три откровения, ние се молиме, Господи, пожали тия дечица там, пожали ги, пожали ги. Господи, смили се за тях. Така, стигнахме до Пещер. Сестра Петка се намира с Алтъни в Англия. Тя е, както казва, консервативна християнка, оженила се за англичани. На нея това е втори брак, а на него трети брак. Но тя слуша нашите предавания, попаднала и на мирния договор, и тая консервативна християнка казва: брат Петре, аз съм от консервативно евангелско семейство, нито пуша, нито пия, нито взимам наркотици. Но всички други съществуващи грехове съм ги вършил. Всички смъртни грехове записани в мирния договор. Чувате ли се? Много хора сега, аз не пуша и не пия. Какво като не пушиш? Какво правиш на Бога ти като пушиш или не пушиш? Нищо не му правиш. Не се тровиш ти. Не се напиваш, не си разрушаваш черния дроб и бъбрици. Сам. Защото и това е едно заболяване, не е ми робство. Даже яденето. Понеже е стана дума за Митко Тодоров, пастир. Той разказваше един случай. Болен съм от захарна болест. И лекарите ми казаха: никаква захар. Обаче аз казвам: Господ лекува, няма, че си, яде ми се, Господи, сега едно парче торта големо, ще вземе една паста. И вземах от една сладкарница и върва по улицата, и като лапам от тая паста, вика, и един старец ме спира и вика: човече, защо се самоубиваш? Защо се самоубиваш? И верно, вика, срина ми се здраве. Ами лекарите казват: не дадеш захар, а той сега: нема проблеми, Господ ще ме опази. Еми да те опази, ама не те опазва. Господ ни е дал разум да внимаваме. Ние не ви казваме сега, веднага бегайте на инсулин. Брат Петър пък казваш: аз на диабета съм окал да си гледа работата и да се маха от мене. Еми да се маха, ама не се маха. Да се маха, ама не иска да се маха. И така, сега ние ще се молим и за тия хора. Не се сърдете. Един час ще ги четеме. Дълги години съм малтретирана. Нека това да престане. Бог да ме успокои от всякъде, ваша сестра. Не е лесно да бъдеш малтретирана. Вижте какви хора има. Аз бех дете на около 7-8 години и точно пред нас там имаше един руснак. Руснак, той повтаряше се есле, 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 и беше се оженил за наша българка в селото. И тя дошла да го вика от кръчмата, защото се е напил.
Нали, имаха 2-3 деца. И това беше през зимата. И той събори на земята и почна да играе казачок върху нея отгоре, да подскача и да играе казачок. Аз бех дете и се ужасих. И тая жена, въпреки всичко, не го напусна. Есле Микес му викаха, Есле Микес си замина и тя си отгледа децата. Какво е това? Ми малтретиране. А тя като знае, че е такъв, къде е тръгнала да го вика от кръчма? Нема да се промени. Нема да се промени. И тия малтретираници идват, защото не слушаме, не питаме Бога: Господи, Твоята воля ли е да се ожена за този човек? Ама не, той има висше образование, има кола, има апартамент. Един мой приятел, брат Тодор, хареса едно момиче там от пересата на църква и казва, че я харесва, ако искат да станат приятели. Тя го запежда дома от тех и баща й го пита: имаш ли апартамент? Нямам. Имаш ли лека кола? Нямам. И къде си тръгнал? Абе, къде си тръгнал да се жениш, бе? Ама ще отимам, бе, аз съм младеж на 20 години, какъв апартамент, каква лека кола, ще ги отимам. И се отиде в провинцията, отиде войник, доведи си там едно момиче от Ямболския край, направиха си голем апартамент, родиха си 2 деца, едно момче, едно момиче, една кола смени, втора, трета, четвърта. Къде си тръгнал, бе? Къде си тръгнал да се жениш? Виновни са родители. Какво образование имаш? Повтарям, той е брат пастир. Имаш и дъщеря. Румяна се казваше дъщеря. Идва, вика един кандидат. Ми харесал съм вашата дъщеря. Добре. Взима един лист и един химикал. Имаш ли апартамент? Имам. Нула. Имаш ли кола? Имам. Нула. Имаш ли висше образование? Таман 2. 2 нули. Имаш ли вила? Имам. Още една нула. Вярваш ли в Бога? О, не, не вярвам. Още една нула. Моето момче, аз не давам дъщеря си на такъв човек, който е кръгла нула. Идва друг при него. Имаш ли апартамент? Нямам. Нула. Имаш ли кола? Нямам. Нула. Имаш ли висше образование? Нямам. Нула. Имаш ли вила? Нямам. Нула. Вярваш ли в Бога? Вярвам, как да не вярвам? Единица. Ето ръката на дъщеря. Вярваш ли в Бога? Когато се жените, сестро, питали го това дали вярва Бога. Или така, заради апартамента и заради вилите и заради парите. И после, оле, какво стана? Ами става. И това става. Брати и сестри, да се помолим за едни документи на сина ми, ако е Божията воля, да ги одобрят и да ги изпратят бързо. Сестра Здравка, бързо да заминат тия документи. Моля ви, братя и сестри, да се молим и за Николай, 15 годишния, претърпя живото спасяваща операция от спука на апендицит и перитонит и от стреса изпадна в депресия. Състоянието не може да се владе. Раздразнителен е. Дете на вярващи от деца родители. Молим се, беше по-добре, осъзна какво върши, разкайва се. Но сам не може да се справи. Казва, не знам какво ми стана, имам мисли за самоубийство. Не си харесва училището, много отсъства и се притесни. Много е объркан. Моля ви, молете се Бог да му помогне да излезе от това състояние. От
майката, ваша сестра в Господа. Но това момче не е кръстено. Това момче не е кръстено. И майката и бабата са убедени, че то няма нужда да бъде кръстено. И тук чухте тази сестра миналия път какво претендираше. Ама откъде на къде? Ми е от тук, на тук. Ето. Пред Бога това дете е нечисто. Щом не е кръстено. Ама майка му е вярваща. Какво като е вярваща? Какво като е вярваща? Разберете го. Ние се молиме, но няма да има резултат. Няма да има резултат. Кръстете го. Това момче да отиде в църквата и да се кръсти. Защото той е във война с небето. Той е във война с небето. Оттам, от бесовете идва тия проблеми. Разберете го. Разберете го. Вие няма да го приемете, това си е ваш проблем, но ние трябва да ви кажем истина. Илия Миланов се моли кръстени, некръстени, вярващи, невярващи, Бога и царя. Аби нека се моли, ми заведете го при Илия Миланов. Майката от 50-та, нека да го заведе при Илия Миланов, нека да го освободи. Не става, разберете ме. Не става човек, който не е кръстен и отстранен от Бога. И оня път говорихме за... Ама Исус се кръсти на 30 години. На 30 години се кръсти. На колко ден беше обрязан? На колко дни беше обрязан? На 8-я ден. Какво разбира детето на 8-я ден и изключва завет с Бога? Какво разбира на 8-я ден? И добре брат Димитър я попита. А ти какво разбираш от кръщенето? От водното кръщене какво разбираш? Едно умиване с вода. Това ли е? И това е таинство. Ама пастирите не са ни казали да го кръстиме. Пастирите, вие сте си виновници, а имате Библия, имате писанието, разсъждавайте, молете се, децата ви са нечисти, докато не бъдат кръстени. И затова ония, които са обрязани по Моисеевия закон, са чисти. Мюсулмани, роми, турци, те пред Бога са чисти, макар са по стария завет. И като се обърнат, трябва да се кръстят. Тогава вече образването няма никакво значение. Нито образването има значение, нито необразване. Обаче кръщението има значение, разберете го. Имаше една сестра, която имаше епилептични припадъци. Едно момиче. И аз им казах, иди се кръсти. Кръстена ли си? Не съм кръстен. И аз сънувах сън. Че тя се кръщава православната църква в един котел, купол. Купол, нали? Стъпила там. Евангелските не признават това. Не признават. Поръсване не признават. Трябва в течаща река специално да го потопи додолу до главата и така нататък. Но аз сънувам сън, че тя е в купол и от небето слиза някакъв демон. И се опита да я удари, обаче падна в купола и през купола отиде в земята. А тоя купол беше в една река. Отиде в земята. И чул глас. Демона се казва Захари. И тя отишла в Света София, кръстила се и припадъците изчезнаха. В православната църква. Изчезнаха припадъците. Има ли такъв човек Захари във вашия род? Прадядо ми се е казвал Захари и се е занимавал с магиосничество. Прадядо, кръсти се, нещата се оправи. Нещата се оправи. И сега ви казвам, кръстете го, той е младеж. 15 годишен, и той разбира всичко. Ако искате да има резултат, иначе ще си викате, няма кой да ви чуе, защото това момче пред Бога, тия деца са нечисти, затова имате толкова много проблеми. Брати и сестри, моля ви да се помолиме за сестра Виолета. По милост Бог да и цери бъбреците и Бог по милост да спре и кървенето на бъбреците. Тя е в болницата Пирогов. Благодаря ви. Амин. Сестра Виолета, Господ да я докосне. Брата и сестри, синът ми ругае, буйства, обижда, а е християнин. Бог да го спре по подходящ начин, за да не тормози и да не събужда хората.
Бог да го помилва и помни сестра в Господа. Сестро кръстен ли е синът ти? От детинство имам незавършени задачи. Бог да ми помогне да ги довърша и повече да притури. Амин, ваша сестра. Какви са тия задачи, поставали си задачи? Да подкрепим сестра Йонка, Бог да й даде благословена работа според силите и напълно да я развърже. Амин. Бог да даде пълно покаяние на сестра Антуанета и да я очисти от отровите и да я цели напълно. Амин. Господи Исусе, бъди с нас, който се страхуваме от трудни обстоятелства, които се страхуваме от трудни обстоятелства в живота си. Помагай ни да не забравяме, че напълно можем да ти се доверим. Амин, сестра в Господ. Брати и сестри, молете се за мен. Брати и сестри, за Ептимлия и Натка, да се молиме от нечистоти и тъмноти, да ги очисти Господ. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва за моя внук Иван, който работи в кухнята на ресторант и в състояние на 6 месеца два пъти си изгаря ръката с горещо олио. В момента е в болнична отпуска. Амин. Милост за този Иван. Много боли от изгоре. Да се помолиме за Степан, 45 годишен, да бъде освободен от депресията и да пожелае да работи. От 13 години не работи. Да се помолим за Юли, да бъде освободен от паниката, страховете и духа на отвърляне. Бог да го благослови с съпруга, деца и добра работа. Амин. Брати и сестри, имам проблем с съседа си от десетина години и още не може да се реши напълно. Моля ви за подкрепа в молитва, сестра в Господа. Но, сестро, моли се за съседа си, така ни казва Господ. Да се молиме, когато имаме проблем. Моля ви да се помолиме за освобождение от бесъни и бесовски атаки нощем. Бог да открие, ако имам някакъв неизповядан грях, Цветелина. Аз се молих за Цветелина, а може би се отнася за Светлана. Сутринта чух. Какво беше, Жоро? Китайски трансфер. Китайска медицина, има ли в дома ти? Не. Китайско чудо? Не. Жан Шен и други? Не. Значи не се отнася за теб. Благодаря на Бога за промяната в моя съпруг Николай. Благодаря на Бога, че ми цери от рак. Благодаря на Бога, че ми изцери краката, Роси от Ямбол. Благодаря на Бога за работата, която ми даде, Людмила. Благодаря на Бога за детето, Ива. Да се помолим и за Кънчо. Има рак на дебелото черво, брат Георги. Милост Господи за Кънчо. Да се помолим и за моя дом и род Александър. За съпруга на Динко Митко, Николай Динко Георги, Роси от Ямбол. Абе, жените са повече от мъжете ви, тия
Търсете ги по църквите тия съпруги. За покаянието на майка ми и семейството Станислав. За работа на Пенка, Георги, Веска, Пепа, Филип, Светла и Щерио от Румяна. Амин. Амин. Ако има някой, който иска да прослави Бога и да свидетелства, кажи се. Благодаря на Бог за изцелението, което ми даде, за здравето, което ми даде и за всичките неща, които всеки дневно ни изпълва с благодат. Благодаря на Бога. Поклон. Слава на Бога. Поклон. Я се искам да. Друг. Панчо. Защото моят работодател отново се погрижи за мене и увеличи моето възнаграждение. Значи, въпреки кризата и въпреки това, че не сме производствено предприятие, бюджетно предприятие, Бог се грижи за своите деца. Изключително много благодаря на Бога да благославя такива работодатели, да им дава сили, да помагат на всеки един, Амин. Който е лоялен служител в предприятието. Благодаря и за здравето, и за силите, които ми дава, и за всичко това, което прави за мен и за семейството. Амин. Теменуш. Благодаря на Бога за всички изпитания и изхода, който дава в изпитанията. И благодаря на Бога за това, че ме е поставил да работя в болница и вече 34 години виждам как едни пациенти си отиват с усмивка, а други не с усмивка. Тази сутрин бях нощна смяна и една пациентка в момент, в който се наложи да осъществя контакт с нея, пред санитарката, сподели, че след клинична смърт е била срещната от Господ, че Господ е реален, била е заведена в ада, след което ги е показан и рая. А санитарката, с която работят, се съмнява дали има ад и рай. Само ме погледна и нищо не каза. Санитарката. И вярвам, че на работното място, всеки, който е поставен с такова призвание, Господ го поставя, за да бъдат спасени невярващи. Така е, да. Кажи се. Братете, седнах на спирката да чакам рейса, една женичка до мен е седнала. Викам, ти вярваш ли в Господ? Вярвам. Сега, вика, отивам Петър и Павел в църквата. Викам, айди с мен, викам, ела с мен. И една обележка ли беше за нейния син, е бил готвач. И нещо са се скараш... Се изгорил. За него ли да се изгорил? Не. Изпадал в депресия вече 13 години, не ще да работи. Сиди в тъчки. А, не ще да работи. Тя миличката чуди как да свържи краища, за как да го храни, защото има бе голям апетит. Благодаря на Бог, че ми я подари на пейката. Сега Том, искам... Има кой да го храни. Не иска да работи. Депресия. Изпадал в депресия. Господ да го докосне, защото в работата той ще намери и приятели, ще намери и смисъл и ще намери удовлетворение от работата. Да. Когато човек извърши нещо и види, че го е направил, той получава едно удовлетворение. Това, че бегат и не искат да работят, не е добре. И народа казва, на бездейния дявола е съветник. Оня, който не работи, дявола му дава съвети. Какво да направи, какъв злум да направи, къде да се избие и така нататък. Ще се молим за нейния син да пожелае да работи. Добре. Добре. Аз имам свидетелство за себе си. Понеже четам много слово, че да слушам и ваша проповеди на таблет, много си така го употребявам с учителя. То всъщност аз имам едно око. Другото око ми се затвори от катаракта. И отидох онзи ден, не вчера, отидох на преглед и да изследваме глаукома имам. 15 години повече ми каза, че имам глаукома и съм диспансеризирана.
И тя като ме прегледа, викана, вие нямате глаукома. И тя е изчезнала. Нека ме, има ли някакви от диабета някакви увреждания? Не, нямате увреждания. Викам, слава Господи, слава Господи. Слава на Бога. Се моля, заедно с вас там, заедно пренасям молитви. Благодаря на Господ. Слава на Бога. Друг, има ли който да прослави Бога? Там. По-силно, че не чу. Благодаря на живия Бог, че сина ми отвърза езика, но той не можеше да отива на магазина да купи един хляб. Да. Сега е шафьор и Бог показва милост към него. Амин. Отвърза езика. Слава на Бога. Жив и здрав да е. Там отзад някой да виша. Да. Кажи се. Добре ли си? Моля. Нали имаше майка ти проблем? Да, да се молим за нея. А, да се молим. А внуците там, двамата, какво правят? По-добре, слабо. Играят ли комар? От време на време. И да се молим Господа да ги извади, защото това е дух, това е демон, който ги лъжи. Ами ако спечелим, бе, няма да спечелите, бе. Тия казина тук в България, тук един иранец дойде и казва, бе, кои сте вие българите? Казино до казино и аптека до аптека. Едни се троват казината и се лъгат, че спечелят, уния глътат тебешири и мислят, че оздравят. Какво е това България, бе? Казино до казино и аптека до аптека. Иранец. И не плами непрекъснато за лекарство. На това разчитаме, да, а не трябва. И като почнат да изписват докторите, по 15 лекар. По 15, по 20. Добре, тигаш ръка, ти ли? Да. А, няма да питам, кажи. Просто съм възхитен от начина, в който сега ще седна на място. Аз имам, аз благодаря на Господ преди всичко, защото декември месец, когато взех, ще говоря малко по-силно, когато взех причастие, да, осъзнах, че влезе в Господ, в царството на Господ. И аз съм много благодарен на това нещо, защото според мен хора, които са под 30 години на моето поколение, адски много не вярват. Невярващото поколение се разраства, което до мен... Такова е това поколение, ама нали се молим да повярва? Много, много се моля и се опитвам с приятелите на всички, които не вярват, да ги помоля, нали, да по някакъв начин да преразгледат мирогледа си. И аз това, което искам да кажа, за което се моля всеки ден, баба ми, Славка, вие сте, сигурно сте чували. Да, е жива и здрава баба. Жива и здрава, да. Тя е най-силният човек, който аз познавам. В момента страда от едно заболяване. Но със сигурност ще оздравея. Аз вярвам в Господ и съм убеден, че това ще се случи. Амин. Тя вярва също, но независимо, че е повалена от коварна болест, мога да кажа така коварна, трябва да съм честен, реалист, тя страда от рак. Но независимо от това, тя претърпява операция и аз се виждам по-силен човек. Тоест, Господ е пратил нея като човек, за да ни учи и ще я пожали. Добре, се молиме за съвършено освобождение и целение на вашата баба, да са живи и здрави бабите, защото благодаря на тях внуците се обръщат към Бога. Защото родителите и те са невярващи, и те са едно поколение атеисти и невярващи, и проблемите на България оттам идват, от неверието. Ако слушаш гласа на Господа, твоя Бог, ще бъдеш глава. Ако не слушаш опашка и щом се опашка, какво значи? Значи не слушаме Бога, оттам са ни проблеми. Кажи, сестра. Аз искам да благодаря на Бог, че бяхме ваканцията с Бог. Да. Бяхме вид на Боровец. Да. И бяха попистите и опази живи и здрави. Слава на Бога. Друг, има ли да прослави? Искам да помоля за едно добре, извинявай. Което няма 5 години. Но е болно от левкемия. Сега са го открили. Сега са открили. Казва се Даниел.
просто да се помолим за него. Добре. Как се казва? Даниел. Даниел. Милост за това детенце, Господ. Палчо. Представям две нужди. Срещнах миналата неделя в църквата Бачо Киво съпругата на брат Стоил. На кой? Стоил от Америка. А, Стоил. Русанка ли? Не знам кога са се върнали. Да. Даде ми книга, която е написала за пътят им до Америка при там пребиваването им. Попитах я как е мъжът ми. Като стана дума, ако могат да дойдат тук, но тя сподели, че затруднено е придвижването им. Той от Паркинсон. Болен от Паркинсон. Не само в отделни ръцете, но тялото му трепери. Изглежда е в доста напреднала фаза на болестта му. И каза, изрази желание тук да натоварим с това да... Да се помолим и за Стоил. Очаква да се помолим за... Да, ще се помолим. И втората нужда е... мой приятел от детинство, с който на времето спорехме, когато аз като младеж от невярващ станах вярващ и сме спорили за това има ли, няма ли Бог. За моя приятна изненада след завръщането ми от Франция, той сподели, че благодарение на тия разговори, които сме имали, е повярвал и от... сега е болен от... Открили са му тумор в белия дроб, колкото пинг-понг топче, каза, или яйце, предстои му операция, казва, сподели това, че заяви желанието си и надеждата си, че Бог ще продължи живот дните му, като дъщеричката му е предстои да ражда, иска да бъде все още иска да бъде полезен на близките си и се надява се, че Бог ще помогне. Ходи на църква, моли се, казва, че всеки ден се моли и се съгласи, донесе в негови дрешки. Добре, добре. Съгласи да бъде пред. Те се молим за тия хора. Казва се Петър. Как се казва? Петър. Петър. Адаш. Брат Христо. Пак да благодарим на Бога за това време, което давахме. За топлото време. За сиромасите и за всички останали. Въпреки то... Няма да му даваме да искаме ту слънцето, дъжто, а той ще знае подходящи природно-климатични условия, които той знае, за да има и хляб, и зеленчуци, и плодове за народа. Не че заслужава, по милост. Добре, кажи се. Брат Петър, моето внуче е вярващо. На 4 годинки има ми катат от Бог. Нека баба моли се за мене. Тече му непрекъснато на светло, има запуща, тук и не може като спи, не може да диша. Я се притеснявам, че не се снабдява мозъка, белите дробове с кислород. Някаква микроба откриха, антибиоти, фоли, не? Ще трета сливица има. Трета сливица може тя да я души. Но... Да преценят лекарите, брат. Брат Йордан и сестра Васка от Гърция. От Гърция да се молиме, нали ги познавате? Брат Йордан и сестра Васка са немощни в Гърция и годините напреднаха. Той е по-възрастен от мене. Но годините няма значение, защото виждаме брат Димитъра на 90 и няма проблем. Но да се молиме там в Гърция Господ да ги опази и да ги доведе живи и здрави. Да се помолиме и за моята сестра, която ще пътува през идващата седмица от Йоханесбург
Пътуването е доста тежичко, трудно на това етапа да се прибере жива и здрава. И за всички, които пътуват, които са в чужбина, които работят, които търсят работа в чужбина, трудно им е, те са странници в чужди страни, Господ да ги помага и най-вече да ги пази. Да ги пази от настинки, от заболявания, от катастрофи и най-вече да ги пази от лукавия. Да не би сега така трябва да говорим истината, защото някои сестрички заминаха за чужбина и после дойдоха тук в окаяно състояние и се оказа, че са проституирали в чужбина, за да изкарват повече пари. И състоянието тук беха рухнали. Но когато изпадаха греховете си, Бог ги цари, ги освободи и те си започнаха работа. Да не бъде това с тия, които отиват в чужбина. Да не отиват за това там, за греха, а да отиват там да търсят Господа нашия Бог, също и за Антоанет, че се молиме, който е в чужбина, за пълно изцеление, ако има други нужди, за Кристина. Кристина, при всичкото претоварване с лекарство, което отбеляза лекаря, предозиране, направихме изследване по искане на лекаря и всичките показатели са в норма. Абсолютно всичко, плюс черния дроб, който. Това е само Бог. Благодаря му. От сърце и душа му благодаря. Да, слава на Бога. Аз искам да се помолим. Първо трябва да благодарим Господа. Аз съм го казала това целително за една разобзения с икономни пъпки по лицето. С много лекари, 3-4 болници, нищо не стана. Придох тук, помолихме се. Слава Бога. А лекар личния каза, че който ме излекува, трябва да дадат Нобелова награда. Да. А сега искам да се помолим за сина ми, който е 40 годишен, и му излизат едни като цири, големи, като масни токи, които не могат хубаво да пробият. И сега са изписали доста лекарства на един лекар, на който ходихме. И аз му казах също, той е кръстен, че само Бог може да му помогне, да се моли, това го съветвам аз също. Това. Еми, слава на Бога. Слава на Бога, за мен беше това. Жив Господ. Просто не усетих как стана. Еми... Много тичи на малицето червено, аз тук да припът се. Разбирам ви, сестра. Трябва да се молим за тази женица в Швейцария, Таня, която се е появило някакво заболяване, което не могат лекарите се фанали за главите, пълзи нещо по костите и казва като восък и изковава цялото и тяло. Кости стави и не могат да открият какво е. Не могат да разберат. Тя го нарича восъчна змия. Да се молим и за тая жена. Ние сме се молили един път за нея. Имало от 5 години кръвотечение. Веднага след молитвата тук, там, в Швейцария, кръвотечението е спряло. Веднага е секнал. Но тя не е казала за този восък. Сега пише за него да се молим и Господ да я цери и от това състояние. Добре, друг ако няма кой да трябва да се изправи. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим и ти за тая възможност, ние грешните човеци, да идваме при Тебе, Твореца и Господаря на Вселената. Защото Твой единороден Син ни каза, Мой Небесен Отец ви обича, Моя Отец ви обича, не се страхувайте да искате от Него. Искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. И затова, Отче святи и праведни, идваме сега в името на Твоя единороден и възлюблен Син и предлагаме всички тия нужди в тия списъци, които Ти ги знаеш по-отделно, но ние ги повтаряме отново и отново пред Теб. Да разрешиш проблемите на нашите брати и сестри, и особено на уния, които са в особено тежко състояние. Алилуя. Ние те молиме да ги докоснеш, да ги развържеш, да ги очистиш, да ги
поросиш с кръвта на Исус, да ги очистиш от всеки грех, да ги освободиш от всяко проклятие и да ги изцелиш от всяка болест и от всяка немощ. Молим те за цветелина, Господи, да й подариш сън и спокойствие, защото вече много време не може да спи и чувства някакъв огън, който гори в тялото и не знаеме какъв е този огън. Но ако този огън е от лукавия, да спре, да угасне. Господи, смили се за нея. Помогни, ако има някакъв проблем или някаква причина, поради която дявол има достъп до нейния дом, откри причината, за да бъде отстранена. Амин. Откри, Господи, стената, зад който се крие лукавия и атакува нея и майка й. Молим те за сестра Кристина, Господи, на сестра Розалия. Укроти духа й, успокои това момиче, да настане мир в този дом. Да настане пълен мир в този дом. Влез, Господи, с Твоя мир в това семейство и спаси това семейство. Милост, Господи, за сестра Здравка, милост за нейния син, милост и за нейния внук, благослови и дъщеря и помилва и целия дом. Милост за сестра Ана, майката на Роберт, укрепи здравето и силите, Господи, за да я видиме тук между нас. Господи, благослови сестра Мария, трябва да се яви там пред властите, да свидетелства за Йорданка. Пази я, Господи, и дай да говори истината. Смили се за нас, Господи, молим те за ония, които са в чужбина. Молим те, Господи, за тази сестра Таня в Швейцария. Изгори. И изгори това образование на лукавия. Унищожи го и премахни го от тялото и Господи и черия, за да се прослави Твоето име. Може би тя пише, около 10 години се мъча да открият диагнозата и нищо не могат да открият. Ние те молиме, Господи, да премахнеш това заболяване, нема нужда от диагноза, защото Ти царяваш всяка болест, Ти царяваш и всяка немощ. Смили се за Алтани в Англия, помилвай го и цери го. Господи, милост за Хавина в Англия, премахни главоболието. Милост, Господи, за малките дечица в България. Господи, промисли за вероучение в детските градини и в училищата, за да се променят и да се махне проклятието върху българските деца и да бъде заменено с благословения. Амин. Слава да бъде името Ти, благодарим Ти, Господи. Молим Ти за всички Твои люди, за всички тия нужди, които ние тук описахме. Молим Ти за Йонка, помилвай я, смили се за нея. Молим Ти за Антуанет, Господи, помилвай го. Развържи го и премахни тия образование съвършено по тялото му да изчезна. Благодарим Ти за меката зима, Господи, молим Ти и за напред, да ни даваш време на време дъжд, на време слънце, както си обещал. Да, Господи. В словото на Твоя народ, за да има добър успех в земеделието, за да има храна за Твой народ и както брат Христо предложи, да има и храна за сиромасите. Господи, молим Те да ни пазиш от всякакво зло. От зли човеци, които върлуват, виждаме, Господи, всеки ден налитат на бой, самонадеяни, нагли. Човеци, които нямат страх от Бога и не си дават сметка, че земното правосъдие ще ги заобиколи, защото имат роднини, синове, бащи, които имат власт да ги измъкнат, но небесното няма да се отърват от него. Небесното провидение ще ги настигне, където и да отидат до краищата на света. Затова те молим и тия човеци да ги водиш към покаяние, за да не погинат душите им. Господи, смили се над нашия народ. Моля те да разкриваш грабителите.
да разкриваш тия самонадеяни, горделиви, надменни, груби човеци, които налитат и бият тоя народ. Ето ти си заповядал, бъди милостив към синовете на твоя народ, а те милостиви ли са? Господи, всички гробяни, всички самонадеяни да ги разкриваш и изобличаваш, както разкри и тия побойници на околовърстния път. Разкривай ги целият народ да ги види какво представлява. Продължавай да разкриваш всички самонадеяни, нагли, груби убийци. Господи, опази народа ни. Молиме те, вразуми нашите управници да разберат, че крайно време е да се въведе вероучение в училищата и децата да се учат на християнските добродетели. Слава да бъде на името ти. Господи, помилвай ни. Милост, Господи, за твоя народ. Молиме те за това момче, 15 годишно. Развържи го, освободи го този нечист дух, който го разиграва, който го вбесява. И те молиме родителите да проумеят, че това дете трябва да бъде кръстено в името на Отца, Син и Святия Дух, за да се промени, за да стане промяна в душата му. Господи, смили се и за 9 годишното детенце, което не знае какво прави и бил не, ето баба му ли беше, майка му ли е тук между нас, иска това дете да се опомни, да се свести. И всички такива деца, които са като диви по училищата, защото не са кръстени и не са благословени, а и родителите им не разбират. Молиме те да докараш и родителите до спасително покаяние. И ние сега разбираме защо децата ще възстанат против родителите. Защото ще бъдат ръководени и водени от нечисти духове, които ще избухнат срещу родителите и ще убиват родителите си. Твоето пророчество ще се изпълни поради глупостта на този народ, поради невежеството на този народ, да отлъчва децата от истината, да отлъчва децата от Бога, да отлъчва децата от благословението. Господи, вразуми нашите управници и ръководи ги и пази ги. Молиме те, пази България от външни и вътрешни врагове. Пази България от катастрофални земетресения, наводнения и други бедствия. Господи, пази България от терористични актове. Сина Давидо, смени се на страната ни и опази ни. На Тебе се надяваме. Няма кой да ни защити. Господи, на Тебе се надяваме. Благослови църквата си, изпълни я с власт и сила. Амин. Силата Божия да слиза върху църквата, където и да събрани двама и трима в Твоето име. Алилуя. И тая вечер, където събрани, в Твоето име изливай духа си върху братята и сестрите, изливай помазанието си, изливай дарбите си, говори Душе Святи. С дарба знание, говори с дарба мъдрост, говори с изцерителни дарби, говори с пророчества и видение. Халилуя! Господи, говори, слава да бъде на името ти. Молиме ти, Душе Святи, за небесна телевизия на това място, както си ни обещал, говори на моите брати и сестри, за нуждите на този народ. Господи, помилвай ги. Ето, молиме ти сега за тия измъчени души. Молиме те за Красимира и цари очите и сърцето й. И цари Цветомир и Снежана и благослови ги с чадо. И цари Милка от рак. Има подобрение, но те молим за пълно и царени. Господи, молиме те за Петка, Алтани, Радка, Илиана и цели им дом и род. Молиме те за Мариана и Теодора. Това са две наши сестри незрящи. Те слушат нашите предавания и са насърчени и се радват. Господи, ето Теодора само е повярвала на този мирен договор и ти се е изцерил. Ние те молиме да ги благословиш тия деца.
Да ги помилваш и да ги пазиш. Молим те за Маргарита от Плевен. Господи, има счупен под от крак, но няма пари за операция. Смили се за Маргарита. Молим те за Бошурка за крака и изцери крака. Милост Господи за Даниела, оперирана от рак на черния дроб, изцери я Боже. Милост за Здравка Виталия, изцери нея и синовете и дъщери и внуци. Милост Господи за Петя, за Теменушка, за Георги, за Павел и Ралица. Милост за Петя, изцери това дете, от съвършено го помилвай. Милост за Йордан, изцери краката му и говора му. Милост за Йордан и сестра Васка, които са в Гърция. Помилвай ги, благослови ги, изцери ги. Милост за Иванка в Гърция, смили се за нея и изцерия. Милост за Светлана от Пловдив и дай съвършено освобождение от атаките на лукавия. Милост за Даниел и Пламен за работа. Милост и за Божитар, който е в покаяно състояние. Помилвай го, смени се за него, Господи. Молим ти за останалите всички, които са записани тук, тия бележки. Предлагам и ги пред Твоя небесен олтар. Отче святи и правени, и приеми ги като писмени молби на Твоя народ, изпратени до небето в името на Господ Исус Христос. Слава да бъде на името Ти! Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, свята Тройце, един Бог в три лица. Молиме Те за всяка болка и страдание, които са предложени на това място. Молиме Те за тайните молитви. Молиме Те за утешение на уния, които са оскърбени, които са загубили свои близки, които са заминали от този свят. Господи, помилвай всеки един от нас, мини от сърце на сърце, мини от глава на глава. Исус е Сине Давидов и с Твоята проводена десница нека да изтече сила за изцерение. Молиме Ти, Душе Святи, със силата на изцерението в Исусовото име, изцерявай, премахвай синузити, премахвай главоболия, изцерявай гърла, изцерявай бели и черни дробове, изцерявай и премахвай язви, гастрити и колити, изцерявай кости и стави, изцерявай генитали, изцерявай кожни заболявания, изцерявай душевни заболявания, развързвай, освобождавай насилваните от дявола. Слава да бъде на името Ти. Молим Те за всяка тайна молитва, пренесена тук на това място. Благодариме Ти за Николай. Благодариме Ти и за другия Николай. Благодариме Ти и за трети и четвъртия Николай. Укрепи ги в вярата и развържи ги, освободи ги съвършено. Амин. И цари сестра Цветанка, съвършено и цари от този дявол, наречен псориазис. Господи, и цари духа, душата и тялото и слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. И сега всички заедно желаеме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на единородния, който е роден от Отца,
преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден и сътворен единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето служение слезе от небесата и се въплати от Духа Святи и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще е на край. Святата, Господа, животворящи, който от Отца изхожда, комуто се покланям и го славим наравно с Отца и Сина, който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за освобождаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещето. Амин. За дрехите. Отче Святи Праведник, благодарен Ви, Татко, че има достъп до Твоя благодатен Слово и може всяка наша група на всяко време, на всяко да представя. Святи се молим, Отче Благи, за тези тези дрехи. Представляват те тела, а те са обредени. Ти знаеш всичко, на Тебе всичко. Но ми знаем и Твоето Слово, че не ми правите ни човек нито, който да живява и да не се грешава. Но ми знаем и Твоето Слово, че Твоето възлюбено Слово, нашия Спасител, Господ Исус Христос, устата на Голгофския кръст за греховете на всеки един човек, а Ти казваш Словото Си, Той понесе нашите болести, нашите немощи на Голгофския кръст и казваш чрез пророка в Неговите рани, ние си изцелихме. И тези люди, че изцелени в раните на Господ Исус Христос. И Ти се молим от чудовата, да появиш Твоята милост към тези люди. Ти си милостив, пожертва си своя възлюбен син за всеки вечер. Даде се молим да изпратиш Твоето Слово върху тях и те да бъдат съвършено изцелени. Духове лъкави болести, причинявате тези страдания, заповядвани и разумията за Господ Исус Христос. Напускате те. Напускате душите им, напускате любовите им, напускате техните домове и ги поставяме под кръвта на Господ Исус Христос. Вие нямате нито бяден туч, вън преболя. Отивте там, където Бог е бил място за вас. Не се връщате. Не връщате любовите. Като на Отца и Сина и Святи Дух, съвършено здраве, за слава на Господа. Амин. Така, ако има питания, откровения да бъдат изповядани.
Добре, има ли? Да. За Цветелина. За Цветелина, да внимава. Едно мадарък на село, мадарък зарезане на дърва. Много такова старо и на него се сложи едно дърво, такова старо, криво. Трябва да се реже. Не микрофона, бе, не микрофона. Какво има за дървата? Всяко дърво, което не дава добър плод, от всичко се и се хвърля в огъня. Дава и добър плод. Друг има ли за Цветелина? Има, да. Да, кажи. Петре, виждам един крокодил. В тъмното седи и чуди се какво да направи. В един момент виждам Цветелина, че му подава храни го. Храниш го тоя дяло. С нещо го храниш. Ами не знам с какво го храниш. За Христина. За Цветелина. Значи едно кафяло клепухо куче седи. Не лая, само седи. Това е дух. Сега мирува. За побойниците, горко им. Здрасти си, чак. За управниците, за въвеждане на вероучение. И чувам само това, слепти водят слепти. Да не се очудваме, че са против вероучението. Те самите са духовни слепци. Какво искаш от тях? Изливането на Святия Дух върху църквата, чувам камбанен звън. Ами, какво трябва да стане? На църква. Така ли ме хората на църква? Ето, сестрата е видяла тази сестра, кана на църква. Като чуете камбания звън, отивайте на църква, събирайте се по църквите. И тогава Бог ще ни благослови в църквите. А ние спинкаме в неделя до 12 часа, ми, Господи, що не ни благославяш? Еми, той иска да ни види в църквите. За бележките. Виждам един бял гълъб, който стои. Святият Дух знае за всяка бележка. Алелуя. Той е всемогъщ. Той знае за всяка бележка, затова зависи от вярата ви. Ако се съмнявате, нищо няма да получите. Но вярвайте, че всичко ще замине при небесния ни Отец и оттам ще излезе заповед за изцерение, за благословение, за работа и така нататък. И за Цветанка фигуристи играят на леда. Това значи, че са със здрави крака. Фигуристите имат много здрави крака. Добре. Брат Христо, ти ли си? Ами, че ще бъдеш съвършено здрав. Амин. И ще играеш гимнастика, и ще маршируваш. За България, като се молиш. Виждам някакъв грамаден, огромен топот на картата на България. Това лапо така се вижда. И сега нещо почна, като че да се раздвижда, се дига нагоре и мина една ножица, почна да реже при палата. И чух глас. Скоро ще го махна. Попал, ще бъде махна. Така, друг. Антонио, ти ли ще? За Кристина, като се моли, виждам майка й в един влак. Като такъв дървен, разбираш ли? Дървени врати, дървени прозорци и виждам, тя се е показала на прозореца. Викаме, какво е това и то назад, като вагони, някакви имало дърво направим. Дървен влак цели. За Кристина. За Петя.
Казвай. За пътя виждам покрив на една къща. Само покрива така, нали, част от къщата. Ами проблема е в покрива, в главата. От нея зависи, от ума и. От ума си патим. Нали? Ако се изсмиряваме пред Бога, какво ще се случи? Ще ни благослови Господ. Исках да намеря тия места, ама друг път ще стане. Когато израелтаните минаваха по край пределите на Исав, какво им каза Господ? Гледайте да не влезете в война, защото няма да успеете и няма да ви дам една стъпка. Когато минаваха през Едом, когато минаваха през амониците там, гледайте да не влезете в една стъпка, няма да ви дам една стъпка. Дал съм ги на Лот и потомството. Искам да кажа това, за което сега се говори по телевизията, пише се руската дума, са предложили България да стане част от Руската федерация. България да стане част от Руската федерация. А турците от своя страна казват, тук е територия на Османската империя, България, Българистан трябва да стане част от Турската империя. Нема нито едното да стане, нито другото, защото Господ е казал, дал съм го на българите. На българите съм го дал. Това ще става. Така че няма какво да се притеснявате. Това октопод, че сега ще ни хванат тия пъчени. Те си имат такива агенти, които може да ги поканат. Елате да ни освободите. Елате да ни освободите. Но искам да припомня нещо. Финландските комунисти на времето са поканили болшевистката партия, там руската партия. Елате да освободите Финландия. 1,5 милиона съветски войски нападат Финландия и са разбити от 200 000 армия. И целият свят са станали заразил. Защо? Защото Бог е казал, тук ще живеят финландци. Бог го е казал. Нема да стане. Нема да стане. А и ние да не се забъркваме в тия политики и сега, какво става в Сирия, какво става в Ирак? Ами става. Става, защото Евангелието трябва да се проповядва. Аз си спомням, когато повярвах, имаше няколко страни, където Евангелие, а християнски крак не е стъпил. Една от тия страни беше Афганистан. Какво стана в Афганистан? Сега в Афганистан се проповядва Евангелие. Защо? Бог прави така, че да се проповядва Евангелие. Във всяка страна по лицето на земята ще се проповядва Евангелие. Това ще стане. Не помна дали трета или пета глава беше там, където Бог казва на Моисей. Гледай да навлезеш във война с синовете на Лот. Гледай да навлезеш във война с Исав. Нема да ти дам една педа. Ще бъдеш победен. И тогава част от евреите се надигнаха и отидаха да се бият там в планината. И те ги набиха и ги върнаха, а той им каза, казах ми да не ходите там. А те реват пред Господи, защо не ни даде победа? Защото и ти казах там да не ходиш. Там да не ходиш, нема победа, там където го нема Господ. Добре, казвай, брат. За първата сестра, за която се молихме, ако не бъркам, Цветелина. Тя ли беше? Цветелина, да. Ако не бъркам. Ами един череп с два зъба, той беше доста ясен. Череп с два зъба.
след това нещо като резан. Като? Като резан на плод. От нещо. Резан, да. Абе, нещо с някакви диети да не си се хванала ти? Не. Не? Диети за отслабване, нещо такива? Не. Защото вижда резан от парче за ядене нещо. Но тоя череп означава дух. И тоя дух на смърт те гони. Да трябва да го гониш. Да повтараш. Няма да умра. Но ще живея и ще разгласям делата Господни. Дяволе, махай се от мен. Няма да умра. Ще живея. Аз живея и вие ще живеете, казва Господ. Исус ще живее и аз ще живея. Не му се подавай на тия внушения. Гони го и ти ще седнеш тук, после да го гониме, да се маха този дух. От некъде се е залепил. Но може да се отнася и това с тия източни. Спала си там на плочките, не отивайте при тия камичета. Вижте какво става сега. Ето го Павел Теодора, който отиде там, след това пищи, че го нападат духове. Това са източни религии. Те са заплетени и тия религии. Заплетени са, говори, его сега има по един гръцки митрополит в интернет е излезнал с едно обращение към гръцкия народ да се отсечат, да изгонат тия това учение на йогите, да го махнат от Гърция, което наплиза им казва, това е ерес. А в България се предлага децата да го въведат като предмет йогите в училищата, за да може да побъркат децата на България. Еми слепци! Слепци с очи. Това не е само гимнастика. То е свързано, духовно е свързано с тая религия на Шива, там на Кришна, на Вишна и на тия индийски богове. И сега знам, че особено сестрите, ама много ви харесват индийските. По-рано, щом има турска серия, такъв сериал там са на телевизор. Сега па индийски. Боже, еде, кой си Боже? Това са езичници, бе, какво ме да гледате? Какво ги гледате ти индийски глупости? Индийски, после си изневеряват, карат се, бият се. Е, то също като при нас. Не е също като при нас. Има огромна разлика. Има разлика между християнство, юдеизъм, ислям, будизъм, хиндуизъм и така нататък. Има разлика. Отидеш ти там, ставаш вероотстъпник. Ставаш вероотстъпник. Не, ние само гимнастиката ще вземем, па другите работи не ни интересува. Щом правите гимнастика, интересува ви. Не може, защото призовавате техни божества. Продължавай. Значи за вероучение, когато се молехме по тази тема, на думата благословение, един орел. Ти спомена думата благословение, един орел. Еми един орел грави благословенията на децата. Знаете ли орела как, над кого дойде там в, над хлебара? И какво му изтълкува Йосиф съня? И ще го обесят. Това е. Ще страда това народ. Ще страда, а вие родителите сте си виновни. Трябва да искате децата ви да учат вероучение. Да искате. Защото излиза една или две по телевизията, една и съща, пратена, от телевизия на телевизия обикаля и тя казва, че е майка и че не желая нейните деца да учат вероучение. Една и съща. Тя е платена да обикаля телевизия. Аз съм родител, не желая. Имаше събрание религия или вероучение, стана там една същата, може и да е била същата. Аз съм венчана с трима владици. Аз съм кръстена. Но децата ми не желаят да учат вероучение. Трябва ли да се питат децата? Какво стаят? И сестра ми беше се опитала, обадила и казала, абе те кой те пита, бе? Кой те пита теб да си тръгнала от телевизор на телевизор? Пратена агент на антихристите. Агент на антихристите. Защо? Защото
децата като не учат вероучение, стават лесна плячка на атеистите. И утре като им казват, тия са ви врагове, стреляйте и те ще стрелят. Обаче ако са християни, ще си помислят. Или най-малко да ги накарат напротив, ще стрелят във въздух. А нема, както сега има неко допитване в щатите, колко от вас ще стреляте на месо, ако отидете на фронта? 90%. 90% ще стрелят на месо. А българите са ги питали преди, нали, колко процента ще стрелят на месо? 30-40% ще стрелят на месо, другите във въздуха да не убият някой човек. И аз съм говорил с мой първи братовчет, във влака бехме, и той вика, аз не съм наясно, има ли Бог, нема ли, но за всеки случай, като бех на фронта, стрелях във въздуха, мой куршум да не убие човек. За да не бъда поне убиец. Да не бъда убиец. Добре, натам. Ами на думите ти, нали, по цитат, защото не чух темата, пази от всякакво зло, нещо като шапка, като бомбе. Напази от всякакво зло, сигурно за емигрантите. Емигрантите, Господ ще пази емигрантите. Алилуя! И ги за нея, не знам, но такива бяха думите. Пази от всякакво зло, една шапка. Една шапка. Каска. Нали, шапка или каска. Господ ще пази нашите брати и сестри по чужбина. Като спомена зли човеци, не знам за кой ставаш въпрос, две големи ококорени очи и голям нос. Да пази Господ църквата от зли човеци. От зли, които злобеят срещу църквата. Ще ни опази, не бойте се. Те са обладали горките, те не знаят какво правят. По-натам. После като ти каза, крайно време е да се въведе вероучение, пак един черед на обърнат надясно. Мъртъвци, това значи, в Министерство на просветата работят мъртъвци. Духовни мъртъвци. Може да имат 10 висши образования. Не могат да разберат, че децата имат нужда от вероучение. Те не могат да го... Те са мъртъвци. Какво искаш от тях да те разберат? И мисля, че в момента, когато се молихме за 9 годишното дете или малко след него, пак така три малки черепчета, обаче събрани под тях нещо като подкова. Ето виж как. Да, разбирам. За тия деца, които беха... Еми, 9 годишното дете и след него... И следващото 15 годишно и третото 15. Разчитали са хората на подковата. Знаете ли кой е подкова? Хората си ги заковават на вратите. На щастие. Нема щастие подкова. Не може магарешка подкова да ти носи щастие. Това е суеверие. Роднините са вервали в суеверие. И оттам идват проблеми върху децата. Запомнете го това. Вярвате ли в различни суеверия, ще дойдат проблеми върху вас и върху децата. Котка ви мине път, аз бех ученик, зимата снег до колене. Върва пред мен, върви един човек и една котка скача там от оградата на Алмус, имаше една фабрика и мина през пътеката. И пред мен върви един човек, загърнал се и спре. Спре човек. Аз минавам покрай него, той спре, вади цигара, уж да си запали цигарата. И аз стигнах там на спирката, тролея дойде, качих се. И той тича да хване тролея, обаче он затвори вратата. Той се пързоли, полете да падне и аз му казвам, котката е виновна, да знаеш. Котката е виновна. Абе, моли да се праче, бе, той животинче, котка минава насам, котка минава натам. Какво се плаши? Ау, мина ми котка път. Отърсете се от тия суеверия. Добре, друго нещо има. Значи за всички събрания в твоето име, едно дърво и един чук го забива и така в земята. Във всички събрания в Божието име трябва да говориме като с чук да ви набиваме в главите Божието Слово. За да се запомни това Божие Слово. Да се запомни. Защото една сестра е сънувала тая сутрин сън, че тук един котарак се разхожда, и ние говорим и за котките, аз се сетих. И почнала оттам и минава по всички пътеки и като мине котарака,
хората почват да дремат. Сънлив дух ги напад. Не чуват какво говоря, какво той говори, какво някой друг говори. Дремат. Дремат, защото идва такъв дух. Какво пише там в десетте девици? Пет бяха разумни, пет неразумни. Обаче пише, на всички им се доспа. И на разумни и неразумни им се доспа. Обаче разумните беше зарадили с какво? С масло. С масло. Но някои не спаха. А някои падажа и заспаха. На всички се додрема, но някои заспаха. До там им се додрема, че си спинкат. И какво стана? В същия момент младоженица иде. И сега тълкованието и ни казва, това е кръщение със Святия Дух. Това е маслото. Не е кръщение, защото всички имаха масло. Всички. Но едни беха заредили светилниците, а на едни маслото започна да мига и да гасне. Дайте ни от вашето масло. Нема, да не би на нас да не стигне и за вас да не стигне. Идете си, купите, купете си от продавачите. И тръгнаха те да обикалят от тоя, от тоя, обикалят да си купат от продавачите. И това става сега с изцеление. Вместо да застанеш на колене и да викнеш Исусе, изцери ме, ти си мой изцерител, тръгвате от църква на църква, където чуете, че е дошъл некой американец, китаец и търсите там изцерение. И не се получава. Аз ви казвам от опит. При мене идва душа, която ми се перчи на мене и казва сега, аз отивам при Бенехим и Бог ще ми цари. Ходи при Бенехим и се върна бол. Сега отивам при Осборн. Ходи при Осборн в Белград и се върна бол. Сега отивам при еди кой си. При Илия Миланов. Върна се бол. Сега отивам при еди кой си. Върна се бол. И накрая идва и вика. Тук ходих и там, ходих и там, ходих и при Петър Велеп и Куличев и навсекъде. Ходих и съм бол. Знаеш ли защо си бол? Защо? Защото още не си отишла при Исус. Ти още не си отишла при Исус Христос. Той изцерява. Той изцерява, бе сестри. Е, това са тия, дето обикалят при купувачите, обаче в този момент мъдрите ще влезнат, те ще дойдат, ще тропат и ще викат. А го подарил го, не ви познава. Не ви познава. Разминахте се. Исус беше във вашия дом, вие не го познахте. Исус беше на Булина Ливада, вие не го познахте. Исус беше в Александър Невски, не го познахте. Исус беше на Бачо Киро, вие не го познахте. Вие не го познахте. Очаквахте да видите некои американец или некои руснак, който да дойде и да ви покаже. А вие него не го познахте, защото той е дух и той е Дух и истина. И Неговото Слово има дух и живот. В Неговото Слово. Дух и живот. Още има. Даниела Грозд. Грозд. Четка грозда за Даниела. Плод за Даниела. Дай Боже да... Но е възможно. Възможно е, защото аз слушах от брат Димитър Куличев, че всичката захар, която ние отметили от каквото и да ядем, дали е така, дали добре съм запомнил, се превръща в гроздова захар в организъм. И по-добре е да се яде директно грозде, грозде, която направо отива в кръвта и в черния дроб. И може би грозде има по пазар. Нека да се опита да яде грозде. По някой път Господ така прави. Да не се плаши, не знам как е това захарта. Моля? След малко ще се обадя. Добре. Кажи да яде грозда и да не се плаши. Защото то ще даде енергия грозда. По-натам. За душевните заболявания, като се молихме, качулка на яке и козирка на шапка. Душевните заболявания трябва защита. Защита! От атаките, от телевизията, от интернет, от окултни практики, от приятелчета, от децата още от малки, викат духове.
защита от съседи, които се занимават с окултизъм. Казвам един пример, брат Лазар, неговия вход имаше окултисти. И какво да правя, брат Петър? Ами не знам, моли се Господа те научи. И той отишъл пред брата и казал: Господи, искам ти окултисти да се махнат от нашия вход. Вика, на другия ден гледам, дойдеха камиони, товарят багажа и се изнесоха. Изнесоха се. Изнесоха се, напуснаха входа. Значи само в името на Исус да се махате окултистите. Настоял сестра му. Брат му настоял, работи като камонеделец там, нали, правят паметници и взима много пари. А срещу тех къщата им отсреща има такава кръчма. И той взима парите и в кръчмата и всяка нощ е пиял. И един ден сестра Райна излезнала там, рано-рано сутринта, в името на Господ Исус Христос става кръчма да се маха тук. В името на Исус става кръчма да се маха тук. След два дена дойдоха, разтуриха, явиха и заминаха. И вика, брат Петър, ама стана бе! Ами стана бе, защото Господ е силен и мощен да ви защити. Ей, не се молихме за Стоил. Миличкия много е страдал, трябва да ви кажа, че го гонеха като империалист, нали, по време на комунизма. Той беше студент в Черепиш, семинарията. Той ми е разказвал, че на едно Рождество Христово един от учениците му казал: няма да се причастявам, защото има грипна епидемия и ме е страх да не се зараза с грип. Имаше грипна епидемия. Единственият, който се разболе, беше това момче. Разболе се от брохопневмония и си замина. Нито един от другите ученици не се разболя. Това вика, аз съм го видял с очите си. Стоил, отива в Перник. Като завърши духовна академия, и го назначиха в Перник. Имало е там една православна църква, Свети Илия. Почнах да блъскам, вика, камбаната, блъскам на пожар и се събра целият квартал. Напълни се целият квартал с народ и почнах да им говоря да се покаят. И веднага ме извикаха в полицията в Перник и казват: ай, къв си ти, бе? Кой си ти, бе? Кой си разблъска тая камбаната? Вика, тая камбана е сложена, за да може да се дрънка и народа да идва на църква. А ти какво искаш? Аз искам да емигрирам в Америка. Какво? Рипнал, той се развикал, по това време иска да емигрира човека в Америка. Ма ти имаш ли акъл, бе? Ами я нямам, искам да емигрирам. Тук не мога, тук ме гоните. Правиха няколко опити да ме ликвидират, бегам по Витоша там, крия се по манастирите, търсят да ме убият. Ами тук имаше, вика, един свещеник, един поп, вика, като тебе, който много знаеше, ама скоро постижно си замина, да не се случи и с теб така, ще ти дадем и ние на Америка. Обаче неговото желание се изпълни. Дойде промяната и Стоил замина в Америка и там служи в Американската църква. Разбира се, и тук го гонеха и в 50-ната църква, нещо стана, искаше думата там и пастира му каза: ти ли бе, ти ли ще ти дам на теб думата, ти си бил поп. Грозно, много грозно прозвуча. Какво като е бил поп, бе? Какво като е бил? Ти си бил поп, на тебе ще ти дам дума. И така, страдал е миличкия, сега е болен. Защо? Много работи, фанал се е да строи къща голема тука, донеса ли изглежда средства от Америка, иска да си направи голема хубава къща, но сигурно се преуморява, а не бива. Ще се молим и за Стоил, съжалявам, че не се помолихме. Продължавай, ако има. Брат Петре, на 9 етаж имам място. Моля? Астролозите, те окултисти ли са? Окултизъм е астрология. Да кажа там да съм.
последно беше за дрехите. За дрехите някакво превозно средство с много големи гуми, като трактор или какво е, аз не знам. Превозно средство за дрехите, еми, дай Боже Господ да ги за, да ги помаже. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно и ще продължим нашите размишления. Посланието на апостол Павел към евреите, глава 6, ще прочита само 4 стихове. Поради това не поставим първоначалното учение за Христа и нека се стараем към това, което е зряло, без да полагаме отново за основа покаяние от мъртви дела, вяра в Бога, учение за кръщенията, за ръкополагането, за възкресението на мъртвите и за вечния съд. И това ще стане, ако Бог позволи, защото за тие, които веднъж са били осветени и са изкусили от небесния дар и са станали причастници на Святия Дух и са вкусили от добрата Божие, от доброто Божие Слово и са вкусили от великите дела, които въвеждат бъдещият век, а са отпаднали, невъзможно е да бъдат пак доведени до познание, докато разтоват втори път в себе си Божия си. Амин. Баща Небесен, благодарим ти за днешния ден, който преминава очи благи. Благодарим ти за словото, което си ни дала да се получаваме от него. Молим очи благи ти със Святия Дух, разкрива ни словото си, да разбираме това, което ни казваш и да го вършим в нашия живот, за да бъдем изпълнители на твоята воля. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, твоя живия Син, когато изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Да умре заради нас на Голгофския кръст. Проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и цървото вещика. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот, ръководи нашите размишления и това, което научим от твоето слово, да го прилагаме в нашия живот. Моля в името на Христа. Амин. Еврей 5 глава или 6? 6 глава, ще спрем внимание си само в първите 4 стиха. Първите 3 стиха. Апостолът продължава разясняване своите виждания за църквата, за всеки един вярващ. И тук край на 5 глава той прави един упрек за християните, че казва, времето е много преминало, откакто сте повярвали и трябваше да станете вече учители, а имате нужда да ви храня някой с мляко, т.е. с първоначалните учения на вярата. И тук апостол спира своето внимание именно на тези първоначални неща на вярата, някои преводи се казва елементарни. Нещо, което обикновено трябва да се знае от всички вярващи. И затова тези неща, които апостолът спира своето внимание, е, трябва да ги знаете ли и да можете да наставлявате людите в тези истини,
които вие ги знаете, ако ги знаете, разбира се, а не постоянно да се занимавате с тях. И той спира своето внимание в няколко основни истини, които са първоначални и които трябва да се знаят и не постоянно да си говорим за тях, а да можем да наставляваме другите и да им кажем какво е. Той казва покаяние и добавя обяснение мъртви дела. Всичко това, което ние вършим преди да сме приели Господ Исус Христос, апостол казва, това е мъртво. Той няма дух в него, няма живот в него. Защо изтъквате, че сте добри, че сте вършите това, че вършите това? Аз съм чувал някои люди, ама и може би и вие да се го чули, ако хората бяха като мен, казва Господ по земята, ще се доводи, не съм нищо направил аз. Но то добре, че не ходи по земята, защото ходи по земята, няма да останем живи от негото свято присъствие. И така, покаяние, това е основното нещо. Спомня си едно изказване на един затворник в Бобов дол, като бяхме казали, ние, които сме тръгнали по пътя на покаянието, постоянно трябва да внимаваме в нашия живот, ако направим нещо, което не е редно, веднага да го изповядаме пред Бога, но да почнем да вървим по пътя, трябва да се покаем. Именно това, което Христос започна началото в своята проповед. И така ни четем в Евангелието от Марко 15 глава, 15 стих, Христос каза, покайте се и вярвайте в благовестието. И сега много люди постоянно казват да се покаят. Какво да се покаем? От какво? Какво значи това да се покаем? Много люди ще казват, аз съм се покаял от какво? Когато благовестваме и казваме на людите, трябва да се покаят, трябва да му обясним от какво да се покая. От какво? Когато много люди ви кажат, че аз не съм съгрешил, какво ще му кажеш? Трябва да дойде познанието, че е съгрешил. И тук вече е законът. Знаете ли го закона? Ние престъпваме от първата заповед до последната. Ние сме християни, нали? Покаяваме се. Ама сложиш ръката на сърцето. Обичаш ли Бога с цялото сърце, с цялата си душа, с всички сили? Не си се покаял. Ама това е заповед. Да възлюбиш Господа. Така казва Христос. Какво? Да нямаш други богове? Освен не, това е първо. В третата заповед ние пропадаме всичките. Не произнасяй името Господне на празно. Колко пъти го произнасяш на празно? И това, аз не съм съгрешен, добре, това е Божия стандарт, законът. Отгоре до долу, а особено по последната, там вече пропадаме, не пожелаваме. Да, тази заповед и апостол Павел, и той се оплаква. Не, ама законът казва, не пожелавай, аз вяде. И от това трябва да се обърнем от това. Покаяние значи обръщение. До сега си вършил грехът, до сега вървиш пътят на грехът и пътят свършва в погибел и сега се обръщаш. Тръгваш към Исус. Именно тая дума употребява Христос в гръцки език метаноес. Тая заповед в бушката, крагон. До сега си бил в тази посока крагон, тръгваш тук. До сега съм вървял в пътят на грехът,
Обръщам се. Тръгвам по пътя на Христос. Това е покаяние. Но като се тръгна по пътя на Христос, умът вече не се занимава с грехът. Той е променен, той се занимава с Божията святост. И така апостол каза. Това е елементарно нещо. Трябва да знаем, че сме се покаяли и като това нещо да го обясняваме на друг. Защо трябва да се покаяваме? Защо трябва да? Защото е грешник. Ама аз не съм ми грешник, защото Господ е така, казва, трябва да го живееш. Ама ти не го вършиш, значи си грешник. А като си грешник, трябва да се покаяваш, да оставиш грехът. Именно това е, което Христос иска. Оставете грехът. Искате да дойдете в царството? Оставете грехът. Не може грешник да влезе в Божието царство. Трябва да стане ново създание. Именно това е упрекът, който Христос отправи към Никодим. Защото Христос говореше за царството. Това е благовестието. Благовестваше царството на много места. В Евангелието се пише, говореше ми за царството. Благовестваше царството, защото е царът. И той ни призове да отидем в неговото царство. И затова, когато запитаме Никодим, той е въпросът, който отправи към Христос. Говориш за царството. Как ще преземли в това царство? И Христос отговоря, ако не се родиш отгоре, не можеш да влезеш. И Никодим пиема, как ще стане така? А Христос към, ами ти си учител Израил, не знаеш ли това? Ами това ще стане, той Христос ще оправи. Той въпрос и към, ами вие сте християни, не знаете ли това нещо? Ами трябва да го знаете. С грехът не можеш да влезеш в царството. Не можеш да влезеш. Трябва да се промениш, именно се родиш отгоре, да оставиш грехът. И апостолът продължава, Сторо казва, а трябва покаяние, вяра в Бога. Вяра в Бога. Защото Словото казва, като отиваш при Бога, трябва да вярваш, има. Атеистът цял живот се бори с Бога. Цял живот. Това е в неговата трагедия. Той се бори, той не иска да приеме Бога и се бори да докаже, че го няма. И тук изпълнява точно думата на Словото. А Псалмопевецът 14 псалом казва, рече безумният, сърцето си няма Бог. Ами вика няма Бог. Ами що се бориш против това, което го няма? Значи си безумен. Мислиш да докажеш нещо, което го няма. Ами като го няма, как ще го докажеш, че го няма? Значи си нещо не е във ред. Доказваш това, което го няма, иска да докажеш, че го няма. Ами то го няма, какво ще доказваш? Речи безумие, сърцето си няма Бог. И затова Словото казва, като отиваш при Бога, трябва да вярваш, че го има. Ако не вярваш, че го има, тогава ти вече не си вярваш. И апостолът продължава, казва, кръщение. Нещо елементарно. Тук ще се спре малко повече. Защото много люди говорят за кръщение, че си се кръсти, че някой трябва на определено време да се кръсти, другата не може да се кръсти. Някои се кръщават един път, два пъти, три пъти. Смесват кръщенията. Кръщението на Йоан няма нищо като с кръщението в християнското кръщение в името на Отца, Сина и Святия Дух. Йоан беше изпратен по поръчение на Бога да кръщава. Кой да кръщава? Те си си че вярваха, това бе Сериляя и те бяха от бан народ специален, да ги подготви да ги за идването на Месия, на Христос. И ангелът определи каква е неговата длъжност, каква е неговата работа. Тя е определена за какво е изпратен. Точно още преди да бъде роден, да бъде зачнат, Бог съобщава чрез ангела на
баща Захари, какво ще прави той. Той се изпраща да подготвя народа да приеме Спасителя. Това е неговата. И как и да го посочи на хората. Как ще стане? Самият Иоанн обяснява това нещо. И четем в Евангелието от Иоанн, първа глава, когато бяха изпратени тези пратеници от свещениците и първенците в Ерусалим да питат Иоанн, кое, защо кръщаваш, защо вършиш това. Какво казва Иоанн? Този, който ме прати, той ми каза да кръщава. Бог е казал на Иоанн, ще кръщаваш, людите ще идват тук. Кръщението е за покаяние. Те трябва да, да признаят, че са грешници, да изявят пред людите, че са оставили грехът и го оставят. И точно това описва евангелист Лука, как идват една съсловие друго и го питат какво да правим, как трябва да бъде неща, да подготви народът за приемането на Месия и да го посочи. Именно това е, което прави Иоанн. Людите ще минават, един след друг ще се кръщават и ще дойде и Месия, той да се кръсти. И ето вика да изпълни всяка правда е Христ. Христос се кръсти, вика възрастен в водата, потопи го целият, значи по същия начин ние трябва да правим това. Защо да го правиш по същия начин? Христос започва служението на първосвещеника да извърши умилостивението за целия свят. И какво беше първата работа на първосвещеникът? Да се умисла. Да се умисла. И след това да почне служението. И точно това прави Христос. И затова обяснява на Иоанн, трябва да извършим всяка правда. Това е правото, което трябва да се прави. Той вече почва службата на просвещеника. Той е агресът, който трябва да бъде пренесен жертва за светът. Неговото служение колко е? 3 години. 3 години целият народ изпитва агресът да има недостатък, защото трябваше да си избере. 3 дена преди пренасянето, ако има някаква скрита болест или дефект, да се открие, да се очисти. И за това, което свършва своето служение, какво казва Христос? Кой от вас му обвинява в грях? Може ли? Агнец пречисти. И именно това обяснява Йоан Кръстител. Той казва, аз го не познавах. Но този, който ме прати да кръща, той ми каза, какво над когото видиш, че си за духът, той е, който кръщава със Святия Дух. И какво казва? Видях и свидетелствувам, че той е Божия син. Това е работата на Иоанн. И когато следващия ден с него са учениците, той казва, ето Божия син, който носи греха на света. Това е Иоанното кръщение. Но кръщението, което Исус заповяда, кръщение в името на Отца, Сина и Святия Дух, е това влизане в завет с Бога. Влизане в новия завет, в завет на благодат. И това е кръщението в името на Отца и Сина и Святия Дух. Ако си кръстен в името на Отца и Сина и Святия Дух, ти си влезал в завет в Бога или по-скоро в
Бог е влезал в завет със себе, защото си изпълнил онова, което Той иска. И ако не си кръстен, не си в завет с Бога. Влизането в завет с Бога, завет на благодат, е чрез кръщението. Това казва Христос. Кръщавайте ги в името на Отца, Сина и Святия Дух. И сега в скоби. И защо се кръщи втори път? Обрязването става един път само. Кога ще обрежеш след като си обрязан? Няма кой. Именно това е проблемът. Ама той вика отпаднал, те има кръстил го, ама той отпаднал след това и понеже той отпаднал, значи нещо обрежено в кръщен, та ще се кръщи втори път. Так ще отиде в друга тръва, па там ще го кръщат трети път, защото по ние не признават кое. И тук вика Бог, мисля какво, там между скоби. Има само една църква, или си вътре, или си вънка. Какво ще се молим, да се молим като църквата да стане една? Ами Христос е един и църквата е една. Какво да се молим? Христос да стане един и той си един. И църквата е една. Или си вътре, или си вънка. Ако си влезал чрез Божията благодат в църквата си, сложил в този завет, чрез кръщението си вътре в църквата. А може и да излезеш, защото това е проблем вече. Но църквата си една. Или си в нея, или си вънко от нея. И така, пока, кръщението, християнското кръщение е изявяване, че ти си приел новия завет. Ти си приел Божията благодат и ти си в завет с Бога чрез кръщението. И затова тук не може да кажем, ама Йоан се кръщаваше на 30 години или повече, които идваха възраст. Това нямаме нищо общо с Йоановото кръщение. Кръщението на, в името на Отца, Син и Святия Дух не е Йоановото кръщение. И затова апостол казва ми, сега отново ли ще се занимаваме с кръщение, с покаяние, с вяра в Бога. След това апостол заема и едно друго основно нещо, зръкополагане. Кой се ръкополага? В църквата става ръкополагане. Тоест, църквата авторизира, натоварва даден човек с дадено служение, което е резултат от това, което Бог е показал чрез Святия си Дух. И именно това имаме, когато е записано в 13 глава Дела на апостолите, казва Святия Дух, казва, ударете за службата, която съм определил за Павел и Варнава, и те и сложиха ръце на тях и се помолиха, ръка положиха. Тоест, църквата изживява онова, което Бог е определил тези люди да вършат. Църквата избра 7 дякони и след това ги ръкоположиха, казва апостол. Това е начинът, по който се представя служението на тези люди пред църквата. Ръкополагане. И след това апостол казва, Заветния съд. Дали ще бъдем съдени? Господ е, че ще бъдем съдени. И тук в скоби ще свърши малко. Всички ще седим пред Божието съдилище. Всички, без изключение. Обаче има едно Христово съдилище. Там се явяват вярващите. Ние ще застанем пред Христовото съдилище. А пред последният съд, който ще бъде пред големия бял престол, няма да бъдат вярващите там. Защото те ще минат преди това, пред Христовото съдилище. Там ще разсъдят живота на всеки един. Но всички в края, че се явят пред Божият бял престол. И тогава знаете тези
стихове, което апостол казва, не знаете ли, че ангели ще съди? Именно тогава пред големия бял престол Господ ще представя вярващите пред ангелите и пред Сатана, ще каже, е тие люди са малко по-долу от вас, защото каза, не са дали малко по-долу от Божия сад. Вие са малко по-долу, вие знаете духовните неща и не ги изпълнихте, а те са по-ниско от вас с пътта, а са приели моят начин на действие в този свят и са приели спасението, което аз съм приготвил с моят възлюбен син и са устояли на изпитанията, а вие знаете духовните неща, знаете всичко, а отхвърляте моя ред на действие, ангели ще съди. Това е, че Бог ще ви употребява вярвите за свидетели на тези, които не са приели и не са повярвали в Господ Исус Христос. Сега апостол Павел каза, и това са елементарни неща. Вие трябва да ги знаете неща. Не сега да се занимаваме отново с това. И аз се очудвам как има много християни, някои казват, аз съм от 20 години, други от 30, други от 40 години. И почва да видим, а защо трябва да се кръстим възрастни, а защо не трябва, защо трябва да се кръщат млади, а защо не трябва да се кръщат. Това са неща, които ние твърдим, че всички сме кръстени от Святия Дух. И какво ви учи Духа тогава? Как ви учи Духа тогава? Как четете Словото Божие? Размишлявате ли върху Него? Какво Бог ви казва с това Слово? Нали имате Святия Дух? И, Господ, и Святия Дух е името да ни открива Словото. И затова всеки ден четене Божието Слово и размишляване върху това Слово. Не само да го четем. Защо го казва Бог? Какво ни казва с това? Какво ни иска Духът да ни каже чрез Словото? Ми задавайте въпроси на Бога. Защо се страхувате? Да общува с това, като баща с чедата си общува. Господ иска да общува с това. Да питайте го, каже. И почвай да си размишляваш, защо Господ казва така, а защо е човек казва така, а какво Бог казва с това, а защо постъпва така Бог, защо ръководи този човек така. Размишлявайте и тогава какво? Ами мутка ще се занимава с Божието Слово и няма да има и живее, ама света е си време, ти няма да обръщаш време на света, защото твоя ум не се занимава с света, а се занимава с Бога. И затова апостолът казва, родението от Бога не се грешава. Защо? Защо пази себе си и лукавят не се докосва до него. Е, как ще го се пазим себе си? И като размишляваме върху Божието Слово, като мислим за него. И затова апостол казваме, тие са елементарни неща, тие трябва да ги знаете. Ти трябва да ги знаете, ми поставим се занимавате с това. Да корят за хора, ръкополога, поне за какво отива да се кръси там, поне за какво говори това нещо. И сега да се молим църквата да бъде на ми. Те си една църквата. Какво да се молим? Молите да работим. Да действаме в църквата, а ние да се молим да стане църквата. Но ми няма да стане, защото човеците не са в църквата. И как ще стане той в църквата и тези, които не са в църквата, ще стане, но няма да станат. Те не могат да станат. Бог да ни благослови. Тези елементарни неща да ги знаем. И да живеем онова, което Бог казва в Словото. С послушание. Бог иска да бъдем послушни. Остана беседа. Сърдето сме ти благодарни за Слово, за истините, които ни разкрива чрез Словото си. И ти се молим, Отче Благе, да действаш Святия Дух в сърцата на всеки един от нас. Да бъдем прилежни ученици, да бъдем послушни на Твоето Слово и изпълнители, за да
извърши чрез всеки един от нас онова, което е запрославал на Твоето име и нашия живот да бъде наистина едно свидетелство, че си ни извлекал от тилията на греха и си ни поставил в Твоето царство и си ни изпълнил с Духа си, за да вършим Твоята воля и да се прославяш чрез живота на всеки един от нас. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с четата ни, с църквата си на това място, с църквата си в целия свят и сега и без вековете на векове. Амин.